София е последното място, в което бих живял. Съжалявам. Софианци. Ами, <си> имам шоу в петък, събота, неделя, понеделник и вторник. Пет дни подред се мяташ на ринга. О, да. И навикат преди Кечмания, елате на стадиона и ние отиваме и знаеш, да дигате на отдяло. Танк! Ай, викам, бягай! <си> <си> Ти с кого имаше мач тогава, че съм забравил? Еми, един пич там... Джон Сина купуваш като пич цяла къща в Калифорния. 25 върти са. Какво значи 25 върти? Еми има някои сгради с 7 апартамента, някои с 4. А, ah. на всяка територия е възможно. Просто всичко е игра на проценти. През толкова момент са минал, които Господ ме е държал за ръката. Ръчно ме е държал и ми е казвал къде да хода. Няма как ти да му обърнеш гръб на Господ и да му кажеш аз твой път не го харесвам, аз искам моето. И един ден си карам колата. И ето един, един говор се чува. Казва, иди в как е възможно да получаваш такива сигнали, бе, човек? И да лъжа. Направо не мога да повярвам колко зло може да има и хората си мислят, че ми, окей, okay, ние трябва да сме като овце. Всички мислим, всички имаме различни цели. Защо да не може да се ги избъдваме? Бъдещите творчески плана искам много да разбера. Нека да мислим за след кеч от кариерата. Ооо, тук ще имаме ли новина? Чакай, че не <сък> Имам ли някакви мечти? Да. Да стана кмет на Пловдив. И защо? Защото... Скъпи приятели, не мога да ви опиша задоволството, с което проведох двучасов и половина почти разговор с един толкова успял българен човек, който да е постигнал толкова много и в същото време да е разсъждава толкова близко до мен, толкова ангажиран да бъде за процесите, които се случват у нас, за народопсихологията ни, за посоката, която вървим като общество. Беше меко казано, тотално удоволствие. Поговорихме си за САЩ, за Русия, за българската история, за комунизма и за вярата в Господ. Тук е момента да благодаря на моите най-големи дарители на канала. Дани, Емо, Евгений, Христо, Божо, Борката, Владо и Ангел. Това са нашите царлаове на клуб Лъв, нашата затворена дискорд група, където са моите най-близки хора, най-големи поддръжници и разбира се хора, с които мога да излизам свободно, заедно, да сме си отбор. Така че заповядайте в нашия клуб Лъв, ако искате в крайна сметка това, което виждате да продължава и разбира се да попаднете в една група от смислени и адекватни мислещи хора. А ако симпатизирате на поредицата едно на едно, може да пишете на cheforomaclomba.gmail.com, за да може да установим някаква реклама на ваш продукт или услуга в крайна сметка и за да може това нещо да продължи да се развива. Вижте част от ексклюзивните минути с Мирослав Барняшев, налични само в Клуб Лъв. Като имаш вяра, знаеш кой ти го дава всичкото. И аз без Господ съм нищо. И защо избра точно християнството? Ами... А, хората живеят в едно малко квадратче и не виждат нищо отстрани. Като гледаш постоянно телевизия, първа, втора и трета, те ти повтарят едно и също. Винаги света свършва, винаги сви края на света, нямаме пари, бедни сме, храна няма, нищо няма. Защо си в България в момента? А и супер дружелюбно ми влезе с комплимент и в първа момент, знаеш какво си помисли? към мамка му той да не е Дания на другия бряг. Той е нещо ще иска Това трябва хората да го знаят. Трябва да си се... което това е голям проблем в хората в България. В този ред на мисли, какви са ти пороци, не на теб. Не чуваш, че играем партия шах. Много е драматично. Като в Дивия Запад. Намалихме ли микрофона? Чакай, аз още не съм открил и ние сме почвали вече. Това ми харесва. Така микрофона да му се намали на този не господина, господин, ако може максимално. Той се смее грамогласно. Здравейте, скъпи приятели на YouTube канала Чефо. Днес имаме уникална възможност да гостуваме за първи път извън нашето студио в студентски град, в малкото мазенце и да проведем нашата поредица, що нашата, то си е баш моята, едно на едно с така един много гостоприемен господин, директно в неговия дом, в покрайните на Пловдив. На гости сме, скъпи приятели, на големият български кечист Мирослав Барняшев. По-познат и като Александър Русев, в момента подвизаващ се като Миро. Нали? Това му е новия псевдоним. Първо искам да започна с огромни благодарности. Успяхме да сътворим това нещо, да го наподобим буквално Uh, холът ти да прилича на мазе в студентски. Наистина ти изчака два часа деликатно до нас, благодаря ти за което. Разбира се, мисля, че за така в началото искам да кажа защо се спрях на теб, в крайна сметка да ми uh, бъдеш първия домакин на гостуване. Точно защото, човече, ти имаш изключително голяма аудитория в България. Няма човек от младите нисенародници, които да не те знаят. И въпреки това ти имаш позиция. И въпреки това, ти се интересуваш от нещата, които се случват у нас. А това е супер ценно. И знаеш, че е ценно, защото много хора в България предпочитат да не заявяват позиция, защото знаеш, че това ще им навреди я на кариера, я на публика. Я пък няма да се харесат на някого. Ти обаче го правиш. Ти изразяваш позиция по а, обществени проблеми, по спортни проблеми, включително свързани с твоя роден град. Та затова се спрях на теб и затова сме в твоя хол в момента. Благодаря ти за всичко. Аз ти благодаря, че дойде. За мен е чест, че първото ти така е, по пътно шоу пристигна тук в покрайните на Полдив. Кога започна да се оформя в теб това желание да си полезен със своето мнение, със своите със убеждения за сънародниците ти тук в България? <към> Кога? Ми като видиш, че хората мълчат, все някой трябва да говори, иначе ставаш просто част от тях. Което за някой е окей, okay, за мен не е окей. Okay. Защото, както каза ти, на мен Господ ми е дал аудитория, дал ми е хора, които ме следват и ме гледат. И според мен ще е много неотговорно, ако просто ги оставя така. Докато аз искам да споделя своят, своите виждания, своите вяра в Господ. А, за, за да мога да помогна. И в крайна сметка, да, защото славата е за Него. И, и искам всички да видят колко е, че е възможно, че не е задължително да си лош човек или да, да гледаш как да, да минеш от тук, от там, да спестиш. Просто с чисто сърце и с Господ винаги всичко става. Вярата е една много дълга тема, която може би трябва да така, развием малко по-късно в нашия разговор, защото ако започнем рязко с вяра и на хората ще им дойде, предполагам, много рязко. Ти питаш, аз казвам. И между другото, ти като типичен българин, ти имаш инвестиции в крипто, аз знам, mm -hmm. обаче в същото време си купуваш като пич цяла къща в Калифорния, имайки предвид че повечето американци живеят как? На е, ипотека. Еми той аз съм на ипотека. А, на ипотека. Но, еми, трябва. В смисъл, не на ипотека, на... под найем исках да кажа. Не, а, да, те теже... под да. Те са е в Калифорния е много скъпо да си купиш и таксите са, данъци са също много скъпи, но винаги трябва да използваш на хората парите да правиш пари. за сигурност. Робърт Киосак има научи на това. Богат една, татко, беден татко. Най-хубавата книга, много препоръчвам. Нали тя? Да, да, да. Па да. другата му хубава книга е Четирите потока на парите. Mm. Там правят разлика между финансова свобода mm -hmm. и финансова. разликата между финансова сигурност и финансова свобода. Mm -hmm. Тоест, ние трябва да се стремим да сме свободни. Защото финансовата сигурност е най-рисковото нещо, което можеш да. Когато имаш работа да е от 9 до 5, така а, и така. Е, така, е и така, това е, да, е най-лошото, което можеш да направиш. Да. И така, гарантирано твоя общ така капитал ще ще страда особено в Америка като а, тези хора които работят от това до това плащат най-големите данъци така че това е най лошото трябва да си но да, това е че те не само в Америка и тук хората не са много образовани как да си харчат парите какво да правят с тях. Не сме бе, никак. И което е много лошо, това е проблем, той е глобален според мен, не е само тук и там, но който иска, може да се, тя е безплатна, мисля, че и книгата даже, тя е една от най продадените книги вече колко години. В интернет я има само игрален филм, дето ни са направили по нея. И тъ, от него, той му научи, от него почнах, почнах една къща, две, три, пет, десет и... Десет къщи имаш? Еми, върти, 25 врати са. Какво значи 25 врати? Еми има някои сгради с 7 апартамента, някои с 4, някои са а -а -а. дуплекси, някои са сингъл, нали, единични. Всякакви срещи, всякакви случаи. Превъртява си играта. Просто това е... Ами прекрасно. и вдъхновяващо човек, защото ти го правиш не в собствената си страна, ти го правиш честно на чужда територия. На всяка територия е възможно. И тук и просто всичко е игра на проценти. Ако вземеш един. Uh, заем от банката на 2% и не, намериш нещо да инвестираш и ти дава 12%, еми ти това са 10%. Всичко е игра на номера. Да, да, да. Тоест и ти си правиш схемата с кредитите. Абсолютно. И... Какво, Какво беше? Нали така? На, Buy, a rehab. На, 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 а, не, ти говориш за друго. Онова са четирте там звена, за което говориш. И как uh, се казва? Би... Просто беше една такава стратегия с а, имоти, която mm -hmm. се препоръчва наляво надясно. Т.е. да купиш, да оправиш после, да А, препоръдеш. те са флипоните. Да. да, да, аз не съм по неща. Аз ги дам под найем. А ти си. Защото под тогава има кешфлоу. Иначе, да. като купиш и продадеш, трябва да платиш данъци. Да, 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 абсолютно. Няма, няма и, прав си, аз ще се засиля и аз един ден. Ай, сега, от 2024 съм си казал наред с подкаста и аз малко се разиграя. Ще почна с някакви кулиби, примерно в Провадия или нещо такова. Или полека. В Провадия. Или в Доспад. Къде е Провадия? Еми, аз. Там покрай вас. Да, да, да. Варенско До спад знам къде е провадя, не съм стигал не, чак до там. То лека по лека си изградя портфолиото, за а, да съм е достоен за калифорнийски инвестиции. То започва с една, то не може да почне с много. Почва с едно и продължаваш нататък. Колко е квадратния метър в Калифорния? Нямам никой идея. Е горе долу. Никак, не знаеш ли? Да, зависи. То има толкова квартали, толкова махали, толкова. всичко е толкова относително. Плащаш е, дана в тази махала толкова, в толкова. Всичко е много относително. Не Калифорния е от най-скъпите щати. И затова хората, както казах, живеят повече под найем. И най и се дигат повече и повече, и хората просто. Ама няма друг начин, хората трябва да живеят някъде. Което mm. винаги ми е било, хората няма да останат на улица. Винаги трябва да има някой да живее в тази къща. Така че никога не съм се преценал, че инвестицията е грешна или лоша. Бъркам ли, ако кажа, че елита на Америка е в Калифорния? Да. Голяма част. Бърчки се изнасят. Така ли? Има голям екс, голям. Как се казва? голям отток Имиграция, от Калифорния. Да. да, да, да. Просто поради данъците, поради лошите отношения, а, нали, лошата политика на щата, много хора говорят. И защото има много. И колко, колко компании се изнесаха в различни щати. Сега и си Силвестър Сталон се изнася от Калифорния, който живее там цял живот. Всички се изнасят. Джо, Джо Роган, Роган и той се изнесе. В Тексас, нали така? Да, всички се изнасят. Да, да. Това предимно на, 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 такси ли го отдаваш? Еми на данъци и друго, че... А, Бездомни колко хора има навсякъде. Просто е такъв, той се води Century State, мисля, че се води, Century State, или каквото и да е, което е много по-свободно. Е, тя майка е идвала, е виждала и като ги види така на ъгъла, ти си бил, видял си а, така цял ъгъл с а, бездомни, с кошари oh, yes. oh, yes. и майка вика. Е, това е прекалено много демокрация. <съща> <съща> колко е хубаво, ги приврат, тия хора. <съща> Ама то има, има места, които можеш да отидеш. Обаче, не ли, трябва да се тестваш за наркотици за алкохол, за всичко останало. То не е просто ела тук и прави си искаш. Не, виж, аз съм съгласен и те разбирам, понеже аз в Атланта видях същото на центъра на Атланта, mm -hmm. аз бях единствения бял, който се ти в другото, в, в повечето градове в центровите такова положение. В, в, в лос Анджелис също много зле в центъра. Да, да, много интересно това като... Но също има в лос в центъра, даунтаун, така наречения, има една, две или три улици, които са абсолютно не могат да ми... Не, че не могат да ми там просто всички са зомбита един вид. Но... Фентаниловите зомбита. Абсолютно. А улицата по-надолу няма никакви проблеми. Обаче, как да живееш на тази улица, като знаеш, че през две улици е така? Не бе, така е, ма. ето сега свобода. Ние си, кефим, че всеки може да е какъвто си поиска в тази държава, че е страната на неограничените възможности. Защо обаче това се случва там? Това са някакви много сериозни проблеми за едно общество. Защо те не ги решават? Какви са твоите наблюдения отвътре? Не знам. Но проблема се разширява повече и повече, защото виждам където живея аз. А, преди нямаше, но сега постепенно идват повече и повече. Така че се разпръсква наистина навсякъде. Примерно това с фентаниловите наркомания, направо ти не можеш да повярваш, че да. това се случва. Аз съм гледал видеа в интернет, те са наистина точно като някакви зомбита. Еми, проблемът е голям. Определено проблема е голям, но не знам аз как да им помогна на тези хора. Не, това не трябва, ние просто дълбаем да тук нали, в покрайните на Пловдив, разсъждаваме за проблемите нали, на американската държава, но се озадачавам, защото виждаш някакви крайно уредени неща, виждаш някои тротуари, сгради, региони, поне аз това видях, нали, които са облизани, излъскани, ме. няма едно нещо, едно фащи на улицата и в същото време тази абсолютна крайност. Но хората са свикнали в че е един от най-хубавите, нали? Всичко е пълно с такива хора. Но хората някак се привикнали и не им обръщат внимание, да ти кажа. Следиш ли американска политика? <досва> До някъде. Имаш ли някакви пристрастия? <сва> Съвсем не. Не, с двамата участници. <съща> Братко направо, не ви завиждам. То в България е по-лесно. И тук няма избор по принцип, но никак не ви завиждам. Не, Добре. като какво беше за охота и магари да бях <съща> кандидатирарали на <негов>. <съща> Огромен! Вечен. Вечен. Много голям да. лав е това. Ама не е, кофти аз. Ама трябва да направиш някакъв избор, защото. В крайна сметка ти си отговорен човек. Така както си отговорен е. за България, така, така си отговорен е. и за САЩ. Идват избори. Е. Имаш американско гражданство. Mm -hmm. Можеш да гласуваш. Mm -hmm. Не ми казвай за кого ще гласуваш, но ориентираш ли се вече така? Ами аз знам, че... Какво да ти кажа? Нито единия харесвам, нито другия. Да, ти, да бъда честен. Трагедия. Не можете, като Тръмп беше президент, когато бяха застанали там всички неща, той да излезе с една черна книга пред една църква и да ми позира? Все едно, е, вярва в Господ и ние всички, окей, okay, разбрахме. Ами да. това е подигравка, според мен. Не мога да го слома такъв човек. А пък другия, какво да го обсъждаме? Тежка деменция. Аз ще ги говоря откровено, защото на мен никой а, няма не го, търши, не мен, кое има търс? отговорност. Знам, а, Америка е свободна, може да си кажеш каквото искаш, за президента. А, това е огромната разлика между. Свободата на словото. Да, между другото, това е огромната разлика. Защото ако кажеш нещо лошо за Тръмп или за Байден, няма да те пратят а, в а, така задполярния кръг, някой да. затвор. Виждаме ги тези случаи. Да, аз направих и видео на тази тема. Между mm. другото, в момента е в процес на обработка. А, ще се, ще, ще, очаквам ще се си да е. предполагам, защото е любопитна и остата трябва да го гледа. Тема. А, ами да, предполагам. Концепцията ми е наистина да кани наистина хора, които вярват в другото. защото... Ама така трябва, така трябва. Да може да, може да, да има хубав разговор, да той да каже неговите точки, ти ще кажеш твоите точки. А, аз си умирам някои хора да ги попитам. Бе, сериозно ли бе? В смисъл, как може да мислиш така Ясне. и, да го направя възпитано, интелигентно, аргументирано? Да. Защото... Това е хубаво, нещо, защото си възпитан, интелигентен човек, някой, аз някой път така повече са... Защото за мен е толкова очевидно и очевадно, че не мога да разбера някой как му е да мисли по другия начин. Но това са хора, както казах, според мен, не всички, които си живеят в купчето и гледат първа, втора и трета и каквото им кажете, те вярват. Те нямат... Собствено мнение, те не са излизали никъде да ви че има и друга възможност, други обстоятелства, как другите хора живеят. Те, каквото им кажа това и каквото и е било там преди 90-та там година, е, това знаят. Като каза, не са излизали, подкрепям те, защото аз абсолютно целенасочено. Пътувам сигурно по няколко пъти в годината на собствени разноски като турист в някакви държави, просто за да сравнявам mm -hmm. и да виждам какво са изградили тези общества, което ние не сме. Mm -hmm. И простата равносметка показва, че макар да кажем, може би економически да сме малко по-добре от западните Балкани, а, братче, наистина имам чувството, че ние най-малко си ценим градската среда. Mm -hmm. Защо има толкова много букуци? Просто някой път не как може всичко да е така, толкова немърливо. Не е само до чистене, не е само до неподдръжка от общината. Има и едни такива простички неща, като да си хвърлиш букука, който създадеш, където трябва. Един приятел ходи в Япония преди няколко а, месеца. Ходил ли си? Да. Той ми каза нещо, Единият което ме втрещи. Е Невероятно Япония. Даже той... учих японски 6 месеца. Аре бе, mm -hmm. ще кажеш за това. Втрещи ме това нещо, ще ми потвърдиш дали е така. Каза, в Токио няма нито едно коще. Не можеш да намериш коще, защото трябва да си носиш буклука през цялото mm -hmm. време, за да си го фърлиш сам в къщи, в кооперацията и на определен ден съответно да ти mm -hmm. вземат а, буклука. И казва един 15-20 милионен град, ти не можеш да намериш една дъвка на земята. Така ли е? Ами, за кошчета не мога да потвърдя, защото не мога да спомня дали съм виждал кошчета, наистина. Но, но там хората си имат традиции, уважават си нещата, уважават един друг. А, и, изобщо целият менталитет е, е толкова, толкова по-различен от нашия. Тук виждаш, спираш на стофара, някой си отваря вратата и пипилника долу. И продължава. А пред това го прави на улицата, при си го прави вкъщи. О, ти сигурно си пикаят по стените, направо не искам да гледам. Аз. А, и това не мога да го разбера, нали? Ти тук живееш. Защо трябва да, да се изпражняваш там, където живееш? Ние не сме не, не кочина, не, не, сме прасета, не сме овце, не сме хора. И трябва да има. Ама то всичко идва от тук. Ако... Но според мен нещата опират до... Не, че опират, но хората си потискат а... subconscious, subconscious, как се казва? Подсъзнанието. Под съзнанието. Защото то ти говори. То ти говори, че не е правилно, че е така, така, така. И ти колкото повече го потискаш, то ще спира да ти говори. Спира ти говори. Дори ако искаш го приеми като Господа ти говори. Той ти казва кои са правилните и неправилните неща. И ти колкото повече го игнорираш, той толкова повече ще се отегли. И накрая ти не знаеш кое е доброто и кое е лошото. И всичко за теб е, няма значение. Защото нито имаш страх от Господ, нито имаш закони. Това е ясно, че има, ама никой не ги спазва, защото просто живеем в голо оръжие 2,1. И, и просто трябва човек да има страх, за да може да, да, има някакъв ред. Докато като нямаш страх, какво? всичко е анархия. И затова сме на това положение, защото всички, ням, никой няма страх от нищо. И всеки е сам за себе си. Всеки е сам за себе си. А колко е по-лесно да се един за друг? Колко е по-лесно аз да обичам теб, ти да обичаш мен, да се помагаме? Место да се псуваме или ай, оня, бе, бе, бе. Колко повече енергия изхъбяваш, толкова повече гадни емоции. Защо си го причиняваме? Тропнах по масли. Съединението прави силата, но всеки сам си преценя. Да цитирам един съвременен български поет. Да. Защо си с тениска на Сталон? Е, това е Рамбо, не е Сталон. А, да, де, хубаво. Айде да, хубаво. Хайде да уточним Нима персонажа. Разъпре. Ами, аз съм фен. Винаги съм бил фен. Ам, и сега се замисля, той, е, той е нямал нищо нямало нищо, няма е пари за си плати найема, няма е пари за кучето си е продал за, за. Велика история. Бъткис. А, Бъткис, да, абсолютно. И само и само защото е повярвал в себе си, не се е продал за ефтино, защото е знаел кой е и има доверие в себе си. И човека е постигнал всичко. И до ден днешен, всеки Божий ден, аз и. Ако щеш ми вярвай, всяка сутрин, ставайки рано, защото вече започвам да ставам и в 6 и да стартирам с студен душ, направо вече mm -hmm. прещраквам тотално, ставам като. Това е супер. Ами това е, това е пътя на, как да ти кажа, на осъзнатия мъж, може би. Та всяка сутрин си пускам саундтрака на роки 4. Голям саундтрак е. А, нали? Този филм направи моите, една от моите кариери, когато бяхме в NXT в Дабида -даби, вече в школата и стана така, че ще назимат вече по телевизията, ще надават. Обаче търсим сега каква ни е. какъв нали, ни е герой, каква ни, е, ни е персоната или както и да е. И вече разбрахме, че Си нали, ще идва с нас. И тогава един е, викам, идва нашия глеми Роки 4. Тя ни го беше гледала. Вика какво е това? Аз. Сериозно ли бе? Еми тя балерина от Латвия. Те и майка и баща ѝ са такива християнски мишенери, Christian missionaries, как се казва? Мисионери. Да, така, мисионери. Така, че... Пропагандатори. Не се... Е, не, не. Закачам Закачвам се. и, и не дава ли да, да, да гледат такива филми? И тогава, като и го пуснах, и казах, аз съм Драго, ти си Людмила. И така почнахме да си изграждаме характера повече и повече и повече, защото то не е само да знаеш как да се то е отношение, то е държание, то си е... Всичко си. Значи, на актьорски език да си окажем вие директно сте крали от тези образи. Взимали сме инспирации. А, вдъхновявали сме. Вдъхновявали сме се. Еми да, то е така. Трябва човек да се вдъхновява от някъде. И даже така като ми го казваш, вече като си представя как излезе на кетчмания в оня танк, ти си абсолютно като Айван Драго. Като размаха и руския флаг, mm -hmm. а това много ги удря американците, тая тема. И я като помниш, едно с червено и яки с петулачка, може да не го помниш, както иде. И то беше взето от... Да. От там. От защото къде? Ми, хареса, ми от филма. А, от филма? Но, ми, да, защото той излезе, когато се би с, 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 с широки, с едно червено такова, аз си го харесах и си направих също. Ама и ти много добре си го напипал това нещо, като, като линия. Ама те ти го почушнаха или? Не, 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 не. Никой те не ти казва такива неща. Те просто искат резултат. Това е страшно добър ход. Еми то е търсене, гледане, усет към нещата, то е всичко. Не може просто да се лежиш на кълките и каквото ми каже това, никъде не върви. Съгласен съм, но идва и следващия момент, в който ти излизаш с танк, ти М -м -м. им казваш на тия хора, пичове, тук за тая кетчмания ми трябва един танк, или си намираш сам танк. Има разлика. Не, за танка не съм си го намирал сам. Да ти кажа, не съм им казвал, обаче някак си го манифестирахме. <съща> и той, той, той падна танк. Но, Но той, така като стана. в GTA 3. Ама аз, аз не те лъжа. Той така стана. <съща> <съща> ние си го мислихме. Написа CJ... кода. Че... Че... <съща> и... Да, аз си говоря на нея е, кода. А, какво, ако имаме е, армия, ако е, танк, така, нали? Една мощна, да, да, да. И навика три дена или два дена преди кечмания. елате на стадиона и ние отиваме. И знаеш, дигате на отдяло. Танк. Ай, викам, бягай. <laughs> и от там оръжията и армията казах, че имаме и всичко. Ле, ле, ле. И то си беше жива манифестация. От никой нищо, ние не сме казвали на никой, никой нищо ни е казвал и изведнъж всичко просто и е това Абсолютно истински, не е бутафорен, нали? Не, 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 не. Абсолютно. Нали се движи, че той мзел тука, предвижи се му. Да, да, там. да, помня, помня. Всичко си беше. Можем ли да кажем, че това ти е един от най-силните моменти, да не кажа най-силният момент в Кетчмания? И WWE. Еми да, то това си е, Кетч си е, нали, епогея на всеки ден кичи в, в неговата кариера. Дори бих казал, че някой път е по-силно от световната титла. Да, да стане световен шампион или там, каквото и да е, защото всякакви хора стават световни шампиони. Обаче не всеки може да излезе с, с танк и с армии, с оръжия. Те толкова пари са дали само за. Само за ентранса, за пък. Така че бих казал, че това е определено до сега защото нищо не се знае. А, за сега бих казал, че един от най-големите моменти, да. То помни ли въобще Кетчмания поява на нещо толкова грандиозно, като танк? Аз... Би, танки няма, имал. Не, танки никога до сега е няма. Аз съм първият танкист. Първият танкист на Кетчмания. И аз бях бос, трябваше да внимавам къде стъпвам, защото той пари навсякъде. А, и беше той много интересно. Да. Еми, като загре, аз не знам, аз не съм бил танкист в армията. Или Път иде, <съща> и да е в армията. И по-добре да Това беше много, а бежи, преживяването беше много. И да го майка ми и баща ми на първия ред. Ау. Беше невероятно Браво живе. Право, сигурно бъде. сърцето ти е така е скачало. Ти с кога имаше тогава, че съм забравил? Еми един пич там, а, как се казва, Джон Сина. <съща> с него ли бе? Mm. май. И това, това не беше втория, второто пей-първи поред, защото аз първият път го бях бил, на предното pay а, там се не вири. Не, с Да, с беше. После той ма би на този матч и после имаше още един, дето пак ма би. Окей, okay, ама главен матч ли беше това? Глав... Еми. <съкък> най най -главния. Не, не, най главният беше. Кой беше тогава? А, Брок нали и Роман Рейнс, мисля, че беше. Не, не беше. Ние се бихме за американската титула, която ни се води, нали, че е една от най-големите. Но начина по който изградихме титулата беше невероятен, защото и видеото, което Нали, аз излизам с танка, с армията това мова и чакам. И пускат едно видео, което ти го препоръчвам да го гледаш, което даби да би са големи царе на това. Едно надъхващо про-американско видео. И да видиш публиката. Аз настръхвам само като се сета, представям си те. И, тук, и да видиш как почнат виканията тогава. Всичко е просто... Много са добри човек. Там всичко е шоу. Еми, защото гледат, слушат, виждат какво работи и какво не работи. Не, аз ще правя каквото си искам и това е. Uh, или тук както е по български, който плаща, той поръчва музиката. Както президента на Локото беше казал миналия ден, защото вратарите там бяха както и да. Uh, това е, защото хората искат да са успешни. <laughs> за какво му е хората да ти е неуспешен, да лош бизнес? Кой иска да прави бизнес лош? Не, всичко е за пари, всичко е за рейтинг. И колкото по-лош съм аз, толкова повече не мога да направя по-добрия, по-добър. Добре, да ти казваш, ей, там, дето го пих, после пак паднах. Това нещо случва ли се на терена или се оговаря? Това ми е винаги много чудно. А, да Изхода, на матча, Изхода на мача. на Се оговаря. Да. Но и то вътре... се оговаря до степен. Не мога да кажа, че се оговаря напълно. Много неща се променят също. Много неща се променят по време на мача. Защото просто така става някой път. Нищо не е на 100% сигурно. Дори виж, и за мен. Виж, наистина не мога да си го обясня, защото аз имам някакъв бекграунд, да кажа на хубава българска дума, като актьор. И в крайна сметка на сцената, ние научаваме едно нещо mm. и можем да импровизираме. Mm -hmm. Разбира се, но импровизациите са много така редки, най-често. Mm -hmm. нали? И си ходим по скелето. Mm -hmm. И накрая винаги финала нали трябва да е един и същ. Mm -hmm. При вас така ли. е И колко процента е импровизация, колко процент е другото. Колкото си по-добър, толкова повече импровизираш. Което и в актьорското майсто е същото. А... Не може ти, ако си примерно една година или на един месец си тренирал, не можеш да импровизираш толкова добре, защото просто нямаш ухото, нямаш уменията. Защото публиката диктува много. Трябва аз, трябва да гледам опонента, трябва да слушам публиката, трябва да слушам рефера, трябва да знам времето, какво ми е в главата, защото имаш определено време за този матч. Мислиш за 150 неща едновременно. Така че не може един. Новопранец, така да го кажем, или един човек, който е по зелен с по-малко опит, не можеш да очакваш от него това да го направи. Казваш, публиката трябва да я е слушам. Ако публиката нещо подвикне, ето, направи му това, ти това ли трябва да направиш? Ако съм лош, ще трябва да направя обратното. Тоест да не го правиш. Еми, трябва да ги предизвикам. Мен това ми е работата. Да го предизвикам да, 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 да ме освиркват мен и да викат за него. Това е аз моята това работа е да и задачата на актьора, да ти го кажа на надфис език. Mm -hmm. Това, което си го преследваш. Защото да. винаги във всеки, във всеки матч ли има добър и лош. Да. Ако, ако, е, ако е матчът букнат, така да кажем. Да, а, както трябва, да. Защото тогава се разбира най-лесно историята. Добрия също лошия, големия също малкия. Да. Така и така. Това е най-елементарната история. Да. И предполагам ти обичаш повече да играеш лоши. Това ми е вродено. Ми човек, то, той е ви по-сладко. Еми, друго си е. Да, повече да. да. го напълниш този образ да, да, с някакви да. неща. И добър съм бил, обаче друго си е, като си още да провокираш хората да те освиркат, да тъпсуват. И после да видиш в момента, в който нещата се обърнат в страната на добрия, да видиш как са публиката, съвсем различен тон, съвсем различно викане. Просто е неописуемо. И да знаеш, че аз го диктувам това. Аз и мой партньор и там, който иде, го диктуваме, защото от всичко зависи от нас. Скъпи приятели, както вече разбрахте, този епизод беше заснет в покранините на Пловдив и до там ние сме отишли с кола. И ако искате, поне да мога да си платя бензина за отиването, за да може този епизод въобще да стане възможен и вие в момента да го гледате и слушате, може да ми цъкнете нещо в Revolut, ей тук излиза QR-кода, или пък нещо в PayPal, или пък в крайен случай с YouTube бутона Thanks, който се намира в полето на лайк like бутона. Осъществете моята мечта, аз да мога да не фалирам. Благодаря ви. И Добре. Е... Супер. Ами, хубаво. Като има някакви захвати, mm -hmm. а, така попипвания, хващания, които правите, това ви насочва на някъде ли? Тоест, ако те хванат за, да кажем, ръката така, ти ще знаеш какво да направиш в следващия момент. На къде се превъртиш, на къде се засилиш. Не, да, това, това както казвам, ако си някой по-млад и по аматьор тогава всичко ти е А, Б, С, Д, така и на така. Докато ако си по знаеш, минаваш А, после на Ф, после на С, после на зависи, всичко е, всичко е обстоятелство. Човек изглежда супер трудно. Еми то е. право аз не мога да си го представя. аз съм от... много, много късметлия, защото имах възможността да се науча от най-добрите. С Джон не е сигурно 150 мача. Въпреки, че имаме 5 мача по телевизията, те бяха преди 5 шоута на седмица. Аз излизам в петък, имам шоу в петък, събота, неделя, понеделник и вторник. Само дни че... подред се мяташ на ринга. О, да. По 20 минути. И между другото, като свършиш шоуто, нали, той шоуто почва с 7. А, после трябва да караш 3-4 часа до другия град, трябва да ядеш, трябва да си намериш хотел. Uh, трябва да заспиш, адреналин се още, още, го има, евентуално заспиваш на други ден, ставаш съвсем различен град, трябва да се намериш къде да тренираш, къде да едеш, да отидеш до залата и това пет пъти се. Добре, бе, не ти ли помагат за това, не ти ли казват, земия ето примерно тая котия с ориз и този е mm -mm. протеин, като се прибережа в мотела. Няма, всичко, ти си индивидуален човек. Има една голяма организация, но ти сам си наймаш колите, сам си изимаш хотелите. Uh, сам пътуваш или там с който са уредите вече. Добре, бе, си... хубаво не дай си Боже, пукаш гума или нещо друго се случва. Не можеш да се появиш. Какво става? Еми... Пада цялото шоу с 30 000 зрители или какво? Не, не, не. Няма такова. Шоу, шоу must go on, нали знаеш? Да. Тъй, го Измислят е казал... в последния момент нещо. Ами до сега не са... Мисля, че само едно, шоу съм... само едно шоу съм пропускал и то защото самолета закъсня и ние пак бягахме. Ма не, може... не, казаха не същност, да ни всъщност да не ходим. Но, но, и сами има случай, който самолета закъснява. Аз кацам, обличам се в колата, и влизам в залата и моята музика. А, сериозно е вече, да? човек? Всичко се случва. Повръщал съм болен, като няма да ти кажа какво. Моята музика, айде пак. Па е. Велико. Велико. Сега си спомних, нали? то е много, много краен пример, който ще дам. Но и аз съм повръщал преди репортаж по БНТ. Някакси. Така, не мога не да ги сравня с неща. Е. Да, да, да. Кой те среб... интервюира, че те оплаши толкова? А? Кой те интервюира, че те оплаши толкова? Ами не, то не, беше страх, по-скоро бактерийки вътре някъде М -м. в корема явно. М -м. Но да, опитах да направя съпоставка, но не ми се получи никак. е случай е малко по-различен. Твоята по кариера е млада, имаш още много да повръщаш. А, стига и, ти си прав. Ти, си прав. ти къде беше на 30? Сега си на 8. Аз съм на 30, искам да знам на 30... какво се... си правил на моята възраст. Еми, почнахме вече бяхме по телевизията да даби, даби А Мисля, че на 20... Аз на 25 подписах. А, това беше... Да, значи съм бил по телевизията вече. На 30 години вече бях по телевизията. На, на, кетч, на, на catch money, даже мисля, че вече бях веднъж... Да, определено се бях разгърнал един вид, така да го кажем. Но от 20... Айде не от 20, аз 20 тръгнах от България. На 24 почнах да тренирам. И на 28 ма подписаха, мисла. И на 30 вече бях по телевизията. Какво усети, когато започнаха да те дават? Първия досек така с популярността в рамките на Америка. Защото М -м. тук не мога да кажа, че ако някой те познава си истински популярен. Mm. Защото мащабът ни е малък общо mm -hmm. взето. И тук като ти в малък град, ти е си популярен, ако си нали, живееш в центъра на него и здраве и здрасти да. си за всеки. Ама мащаба при Америка, където са 330 милиона, и теб те разпознават във всеки щат. как го понасяш това нещо и как го усещаш и какви са ситуациите, които се случват? Никога не ми е влизал в главата да ти кажа: Никога не съм си мислил, е, виж, стигнах до някъде. Никога не съм си го мислил това. Просто а, винаги yeah. главата ми е била наведена и съм продължавал да тренирам повече и повече, защото искам да се израствам повече и повече. Така че помня първи път, когато беше а, кралското меле, така да го кажа. Royal Rumble. Royal Rumble, когато чаках да дебютирам. Има викът отзад в офиса и казаха, може да дебютираш, може да, деб... да не. Прецени yes. си. Да, ма това а, е излес, два часа ма? преди матча. И как е възможно това? Еми, и аз отивам нали, на ринга там преди да, да отворят да вратите, мъртите mm. и стоя на ринга и чакам, обгледвам се и изнъж Пух! моето ми се появява на големия Тайтен Трон. Ама то това чудо е голямо колкото къщата. И да видиш Александър Русев, бяло, зелено, червено. Аз yes, така. Направо му Това беше първият момент, който е така малко ма нещо отвътре ми стана някакси, че е възможно. Че всичко е. Въпреки, че съм вече тренирал там, вече имах операция на коляното, с чупен врат, бяха ме заплашили, че ме уволнат, всичко останало. И сега изведнъж да видиш, че това всичкото, което си го минал, изведнъж може, може би е действителност. Е, чувството е неописуемо, защото всички той е труд, отделянето от семейството, аз не ги бях виждал толкова години, Uh, всичката болка, всичко, което си минал, е някакси най-накрая, не най-накрая, ма се отплаща. И всичко си е струва. Винаги накрая всичко си е струва. Колко време не си виждаше семейството? Тръгнах 2005 и се дойдох 2011 за първи път. И то, когато uh, мисля, че върта ли си бях чупил коляното нещо, имаше за някаква контузия. Беше 6 години и после Рядко е. После като почнах нали, да обикаляме пътищата насам на, на, на там, съм си идвал може би веднъж годината за два-три дена. Или два пъти годината, защото турнета постоянно, и най-лесно ми беше, като сме в Англия или някъде на европейско турне, отскачам за два дена и после пак съм вкъщи на. На работа. Това са 6 години, аз още съм забил на периода от 2005 до 2011 mm -hmm. и трябва да ти кажа, че аз като не си отива във Варна 3 месеца mm -hmm. и ме стягай тук. Mm -hmm. В твоя случай просто не знам, за човек, който явно и а, истински милее за това, което се случва тук, най-вероятно е било изключително трудно. Мито. Да ти кажа, като съм бил тогава само съм мислил как да оцелееш и как да стигнеш до по-напред. Не съм мислил толкова за България, ти кажеш, защото нямаше и кога да мислиш. Аз съм работил по две, по три работи, наведнъж отделно тренировките на кеч, отделно фитнеса, отделно готвенето. Така че нямаш много време за да мислиш за дома или да. Не, че нямаш, но някакси да ти кажа някой път гледаш да се откъснеш от това. Защото колкото повече мислиш назад, толкова повече мислиш да се връщаш назад. Това човек трябва винаги да гледа напред и колкото да му е трудно, няма значение и през толкова момент са минал, които Господ ме е държал за ръката. Ръчно ме е държал и ми е казвал къде да хода. И просто като това като стане, няма как ти да му обърнеш гръб на Господ и да му кажеш аз твой път не го харесвам, аз искам моя. Просто трябва да следваш до края. Как комуникираш с Господ? Чрез молитви, чрез просто нормален разговор, медитации, някой път върху различни библейски scriptures, както и да се казва на български. Да, мотиви, пасажи. Всякакви начин, да. То е просто нормален разговор. Трябва да имаш връзка с, с Исус, защото той е пътят и истината и живота. Той е думата на Господ. Поставяш ли му някой път откровени въпроси с да кажем два или три отговора? Абе, тук се чуя върто <сълтава> образно казано на къде да тръгна? Дали да направя това, дали да направя онова? Ами ти може да питаш какво ти си искаш. Той е, бих казал, че би ти отговорил, но хората някой път чакат някак си такъв директен отговор. Докато той по различен начин някой път работи. Мен а, просто някой път като медитираш върху някой а, пасаж а, идват различни мисли в главата. Различни спомени. Което и после, мен ми се е случило няколко пъти, да облива една как да го кажа? Обливат едно чувство, което е като нищо друго. Просто отгоре от петите, от, от главата до петите, облива една, едно спокойствие, една топлина. Не мога да кажа дали е Господната любов или просто, но знаеш, че Той е там. Просто го усещаш и му, усещаш Му присъствието. И няма... И като такова чувство никога съм нямал другите. Няма значение на кой ринг, на кой съм събил. Като Господната любов а, няма друго като нея. Аз съм чувал, че това дава изключително голям смисъл в живота на човек. Казвам го, чувал съм, защото моята вяра е по-скоро насочена към, да, една всевишна, вселенска сила, но просто в моя си живот не знам защо така се е случило да не я наричам Бог. Mm -hmm. Наричам я по-скоро Вселена. Mm -hmm. И вярвам и в енергия и така нататък. Но аз не съм имал такива моменти като теб, да ме обливат някакви неща. Ами някой път а, човек трябва да стигне до дъното да намери Господ. Нали, ние всичко е окей, смислиш Вселената, Милената, но то, Вселената и Господ, той си има име. И Исус е част от, от Светата Троица, както а, и... И винаги ми е помагал. Ето, ще ти кажа един пример. Да. Нямах а, в Америка на първите няколко месеца, аз отирах като студент и останах, нали, след това <laughs> за по-продължително време. И нямах шофьорска книжка. А в Америка, в Калифорния беше шофьорска книжка си абсолютно загубен за Отирах веднъж, отказаха ми. Отирах втори път, отказаха ми. Мина се едно известно време и аз се бях отчаял. Даже бях решил да се прибирам. Толкова се бях отчаял. И един ден си карам колата с моята международна руска книжка. Руска ли? Е, международна някаква се водеше. Някакви руснаци ги правиха. Както и да. Не, <рес> не че ги правиха. Аби легална си беше, има международна книжка, ма в която нито може да работиш, нито може да караш кола там 6 месеца, после както и да е. Да. И е тук един, един, един а, говор се чува. Един казва, иди в КАТ, така да го кажем, защото DMV е в Америка, да е КАТ. Там ти правят тези книжките. Продължавам да карам. Иди, вик, иди в КАТ. Е, човек, това си шегуваш в момента. Не, да шегувам, ба. Не как е, въз... да хлеб, как защото... е възможно да получаваш такива сигнали, бе, човек. Аз ти казвам, не те лъжа. И аз отивам. Правя десен завой. Даже и на близко бях. Правя десен завой. Добър ден, добър ден. Документите. Заповядай. Ти ми кажи, че няма Господ. Тоест ти правиш завой да тръгнеш към КАТ? Не, аз си карам по пътя си. А -а -а. И Говър ми идва тука. И ти казва, иди. Иди. Ама ти го игнорира. Първия път, после, го каза, после пак го чух. И аз завих направо и да викам, отивам. Да, да, ма са ти спипали. Така ли? Не, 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 няма. Казаш... Никой не ме е пипал. Отивам да си подавам документите. А, окей. Okay. Аз Който вече че... два пъти съм ги пробвал да ги подам. И са ми отказали, и са ми отказали. И на третия път, вече, както казах, съм отчаян. И, и, идва той а, uh, говор в моята глава. И аз отивам да се пробвам пак, което вече съм го правил. Обаче отивам, слушам. И давам си документите и ми дараха книжка. Същи документи. Нищо по-различно не ни съм направил. Да, да, да. да, да. Просто силно. този път стана. А дали се ще ли да ти спрат американски катаджи? О, 100%. Те са Т... ме спирали и преди. Един път минах стара руската книжка, втория път, не... ама защото, нали, както казах, 6 месеца имаш. После като 6... те 6 месеца, не се знае какво ще стане. А то американския катаджи е като българския ли изглежда? <сíns> <сíns> В смисъл така... Не, там те спират отзад. Те, те, карат за теб и ти... Ага. Ох. Да. Еми то всичкото там е интерстейт. имах един Oldsmobile, мобил, 88 година, червено отвътре, червено отвънка. страшна работа. Подозрителен балкански Подозрителен. субект. <laughs> да. И, и, така стара. Втория път, като си скъсах колените връзки. А, скъсах си ги на една тренировка, както и да После имам пробни няколко месеца по-късно и съм там се едно тиксо яко, да не ми пусне коляното. Харесаха ма. Uh, предложиха ми договор, всичко беше ОК, okay. Господи, благодаря ти. Uh, после път нямах документи. Господ ми прави документите. Обаче след като ми прави документите, аз трябва да мина медицински тест в Питсбърг, Пенсилвания. И излитам, аз знам какво ми е положението. Отишъл съм, се прегледал съм, знам, че моите кръстни връзки са скъсани. И те, като го видят това, направо ще им напрат обратно, ще кажат, брат, оправи сега и тогава се върни. А това е операция за десетки хиляди долари, което <laughs> в никакъв случай не може да стане. И аз отивам и съм Какво друго да правя? на себе си съм на Господ само. И лягам и чакам. изведнъж доктора влиза с един студент. И той <съща> се упражнява върху тепли. <съща> Еми той да му покаже, нали? Тук е така, тук е така. И той сега вместо да ми обръща повече внимание, той говори повече на, на човека. Е, тук е така, тук е така. Окей, момче, вика ти си. Окей. Аз, аз до този ден си мисля, че този студент е бил Исус. Тук малко започваш да звучиш малко преувеличено. Еми, аз това, съм, това са моите лични изживявания, които няма как да изложа. Аз съм бил там и съм видял и съм го усетил и просто няма как да се изкрива душата и да лъжа. Аз затова съм тук, за да кажа, че Господ е истински, Исус е истински. За всички хора, който повярва в Него, няма лимит, разкриващи целият потенциал. И всичкото е да прославим Неговото име. Това е много любопитна, много дълга тема, включително и е доста вдъхновяващо, че говориш тези неща. Аз още мисля за тази случка, която току-що разказа за това. Така правя една такава по-дълга пауза. Добре да искаш да ми кажеш наистина, че ти беше излекуван на момент. Не, не бях излекуван. Аз пак си ми беше скъсан. Но просто той не го забеляза. Който доктор, който са минали стотици и хиляди баскетболисти, футболисти, кичисти, хокеисти са му минали през ръцете, той мое не го фана. И... А колко хора са ги връщали също? А защо? Чакай, защо студента тогава е Исус? Еми защото той е, Той, е, той му отнема вниманието. Место да обръща повече внимание на мен, той говори на студента и, и прави тук, прави някакви да, нища. Да. И това казвам, че ако студент го нямаше, да той ще да обръща внимание на мен и ще веднага да ми го намери коляното. Разбрахте. Разбрахте. Тоест ти нямаше да можеш после да направиш това, което искаш. Нямаше как да подпиша изобщо, защото чаха да ме върнат, чаха да ми кажат, си направи операцията, аз разбрахте. нямаше как да го направя и ще да стане, кой знае. Понеже беше да дълга сюжетна линия и малко се пообърках, сега нищо, го разбрах нищо, нищо. На края. Да, да, Господ работи по много мистериозни начини. Точно, неведоми са пътищата, господни, както се казва. Всъщност това е било преди да подпишеш за WWE. да. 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 Интересно. Да, много силна история, между другото. А сега си в. А, uh, All Elite Wrestling. AEW, да. AEW. Mm -hmm. Това е малко като конкуренцията на WWE. Еми да, те са две компании големи по телевизията WWE и AEW. Mm -hmm. И вие имате доста хора, между другото, които са били в WWE. Не да. само ти самия. Да, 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 има доста. Има доста и ветерани, и нови, всякакви има, да. Да, и моля ти се да ги различим, mm. да направим някакво сравнение между двете федерации, защото в България си знаем само WWE. И най-вероятно хората си мислят, че. AEW e е нещо по-долу. А то такова ли е или са по-скоро равностойни с WWE? Ами по-нова е определено, защото WWE са още от 80-те, 70 70-те, WWWF, като са били тогава. Точно. Докато AEW е компания на 5 години, която е сравнително нова, но въпреки това има три телевизионни шоута на седмица, което не, не може всеки просто да го дава по телевизията. Uh, рейтингите също са много добри, uh, така че не бих казал, че е по-долна, просто е по-... Едно време както имаше WCW и WWE, конкурен... просто са конкуренция, така е, Абсолютно конкуренция. Те са разбили монопола, реално погледнато. Да, WWE. защото преди това WWE си бяха единствените, други нямаше, докато сега има конкуренция, можеш да избереш къде да работиш, следователно... Парите са по-различни, защото може да отидеш тук или там, но преди беше. Мой да, не, вие сте изгряващата звезда, така, да се каже. Да, да, но а, нещата се движат добре, а, развиват се компанията, така че никой не се оплакал също и работим по-малко. Не е като а, графика не е като в в 5 дни седмицата, mm -hmm. докато сега е веднъж два пъти най-много. Какво е положението с а, начина на практикуване на кетч? Каква е разликата в хватките в а, въобще Няма разлика. Поведение. Кетч си е catch. Catch си е да. А, може би има по... Ам, може би е малко по-различен стилът. Да би, те си имат тяхни си един типичен стил. Докато при нас в AEW ам, са звезди, които са взети от Мексико, от Япония, от Канада, да, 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 където иде. И всеки си дава неговия стил. О, ясно. Което е до някъде много по-интересно, защото не гледаш само едни и същи неща. Има много пое, както едно време беше адиторира на 96 та година до 2000-та, повече кървища, повече псувания, всякакви такива по-завъзрастния -по би го казал. Въпреки, че не, е, защото. Не, даби да би на тях. А, как се казва аудиторията, те гледат фанат от най-малките, нали защото. Просто така ме политиката. Да имат на... повече рейтинг. Да. Докато да. ние сме повече за по така по -големи. Тинейджери и по-големи, да. На мен ще ми хареса повече тогава, сигурно. Тоест, вие все още имате кръв, така ли? Ами, в доста мачове има, да. А. Ако гледаш Джон Мокса, и всеки мач има кръв. Велико. Много лесно кръви този Велико. човек. Все го бият. Велико. Аз имам толкова ясен спомен от един кетч-мач, човек. Всеки фен на кетча реално погледнато си има свой любим мач. Mm -hmm. Ти ще ми кажеш своя, аз ще ти кажа моя. Моят такъв е 2006-та, аз съм 6-ти клас и гледам Кетчмания 22. Сетих се, защото сега Острието е нали, в твоята федерация. Острието срещу Мик Фоли. Не знам, гледал ли си го този матч. Да, да. Ем, човек. С uh, масата, горящата. Горящи маси. То бяха едни бухалки. При нас ги има, значи ти хареса. 100%. Бухалки нали, с uh, метал около тях. То е да. Мик Фоли, го раздраха. <сък> Но, е... Мик Фоли сега не може да върви. Милия. Еми толкова скетч. Еми толкова скачане, толкова падане от, от клетката ни пада, от къде ли ни пада. И затова човек трябва да, колкото и да иска да се раздава и да се фърля, все пак трябва да се пази, защото имаш да живееш цял живот след това. Как се държат тези хора? Защото тук, в очите на българите, това са едни гигантски звезди. Mm. Те не само в очите на българите, те са световни звезди. Mm. Само като кажеш острието, като кажеш грамадата, това са наши образи mm -hmm. от детството и юношеството и така нататък. Как се държат тези хора на живо, Като нас ли са? Смисъл, като... Е, така ли си говорят? Не, така си говорят. Нормални... А как стъпват? По земята. По земята. А как Не. стъпва скалата тогава, понеже имаш взимане даване и с... Не, всички са си нормални хора. Абсолютно нормални. Не, няма такива направени... На... Всички са си, си нормални хора, които... И тя е културата на Кечи така, нали... Всички смисли заедно, няма значение кой кой е, uh, все пак трябва да, да се уважават хората. И никой не е тръгнал да се прави на, на велик или на нещо такова. Дори да е, дори който и да е. Винаги някой би ти подал ръка, би ти помогнал, би ти дал uh, съвет. Няма такива неща. Има ли кодекс на Кечо? Има кодекс. Какъв е той? Какво включва? Като хипократовата клетва при медицинските лица. То, доколкото разбрах, това е вече и то ни въжи за нищо. Е, все още го има. Мой приятел каза, а, един баскът, един мой приятел, който е бил в казаната, каза, че единствения такъв, такава клетва, която държи е тази в армията. Там като се заклееш, там било шалите преследват до края. Докато при докторите не било така. Не знам дали е така или не, това ми каза той. Но нашия кодекс къв е а, да почистваш след себе си, определено, това е много важно. Защото иначе става, знаеш какво става. Uh, има много такива неписани правила, и, и то при нас е горе-долу всеки трябва да гледа себе си и да гледаш шика... и другия. Защото не може да го оставиш сега: гледаш гония е мърляв, остава си така и така, така. Опиташ да винаги да му кажеш: моето момче, или приятелю, или каквото и да е. Такъв е кодекс. Да го направим така, да го направим така. Защото има един, една много важен кодекс. <laughs> uh, да го кажем. Is, um... Кажи го на английски, аз ще превежда. The boys will fuck it up for the boys. Мъжете ще прецакват мъжетели. Сами, сами, сами се прецакваме. Защото днес ще отидем в тази сграда, ти ще нацапаш, ти ще нацапаш, ти ще нацапаш, другия път пак така и трети път няма напуснат. После ще отидем там нещо на телевизора, да, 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 после ще го взема и това. И така ние сами се прицакваме, и затова трябва ние между нас да, се, да сме полицаи, така да го кажем, за да може всичко да върви заедно, защото един човек, не може заради един човек 200 да страдат. Да. да. И затова е, е по-сплутен по кръга и, и, и трябва да се внимава. Имате ли глоби? Има да, има глоби. Преди имаше глоби, за какво имаше глоби? Аби има сега, за всякакви глупости правят глоби. Мен не са го обявали още, но има за, ако някакви твитове нещо напишеш нещо против компанията, <laughs> и това са нови неща, които сега ги разбирам, които според мен трябва, защото някои хора просто не знаят как да се държат, нямат етикета или нямат е, отговорността, нямат качествата и просто ядоса не се и надпишат нещо и после плюят цялата компания. Да това е абсурдно, човек, като работиш там, ти ли си стига така до скала, че ще постраваш. Еми, някои хора не им стига такова. Да, да. То, толкова блъскане. <laughs> много често. Аз ги разбирам хората, не така те изнасилват всеки матч. Какви са твоите а, появи напоследък там? Mm. Сега е ясно, че си контузен, обаче yeah. вземаш ли активно участие в а, на шоутата на AEW? Ами, за съжаление, миналото година имах само 7 мача, което за мен това е преди да имах за, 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 една седмица имах 7 мача, сега ми е за цяла година, което е добре и зле, защото от, един, от, една страна си пазиш тялото, не се чупиш да се кетчиш и всеки ден. От друга страна пък а, кариерата не може не, не да продължи цял живот до 60 80 години, имаш само определен период, който може, после тялото ще няма да иска. И, и затова нещата са малко на кантар да пазиш тялото или да гониш кариерата uh -huh. и е малко такова вътрешно страдание, което, но в крайна сметка трябва, каквото е такова, не може Ни мога да, да тръгна да рива, дайте ми повече, положението е такова, следвам си стъпките, може би така е писано, така е трябва да стане и затова не мога да върва против това, но въпреки това съм стал шампион на TNT шампион веднъж, това беше... 2001 година. Мисла. Три пъти американски. Три пъти американски, но това беше в WWE. Да. Така че да, имам участие, а, имам доста, даже имах преди повече, сега намалят, но като се оправи рамото, пак ще почне на ново. Добре, да е, то, то е малко като щатен театър ли това, Тоест, ти си в трупата на тази федерация mm -hmm. и независимо колко играеш, ти получаваш една и съща сума. Или? Ами, зависи какъв ти е договор. Моят договор е годишен договор, нали за 4 години, когато писах и си имам в договора, не мога да надвишавам над се участие на година, мисля, че в моята клауза. И си гарантирана. Е, гарантирам. Няма опасност. Да, <laughs> определено. <laughs> Аз така и си го направих, защото ми ще ме накара да работя много, па не мога да накарам да работя. <laughs> <от> както <laughs> и да И си имам гарантирана сума и тя си тече. Еме, това е прекрасно. Да. Наистина. Да. Смисъл... Докато в и преди не беше така. В и преди беше. Имаше два вида. Единият беше е такъв, а, който гарантирана цена, гарантирана сума. И ако, е, и ако работиш повече от това следователно правиш повече, на края на година ги дават, а другия вариант беше uh, pay as you go uh, колкото работиш, толкова ти плащат което за мен винаги е бил добър вариант, защото тогава работих постоянно да. и нямам файда да стоя вкъщи, не съм искал и, и постоянно съм работил и съм правил повече пари да, uh, добре сега, образът ти като Миро с какво mm. се отличава от Александър Русев? The Redeemer The Redeemer ами, много е по-различен Александър Русев... Пушна Той си българин, беше руска подлога. Почна българин, после <сък> стана руснак. Не, че е станал руснак, просто проставлявах тяхните интереси. И се да. биехме за Владимир Путин. <сък> велико, велико. <сък> Такива са били. Вели... Ама то що цена, защото 2014 година, когато с крим стана нещата. Точно. не бе, и, нацелил си го супер и, ама, Аз той Винс ми каза. Аз не съм нацелил, Аз не съм искал да бъда руснак. А, а, да. Винс каза, защото той чете и вижда, знае кое е, кое е актуалното. Да. А защото Америка винаги продава. Винаги. И ми даде е този флак, викал утре не Те ме интересуват си от България. Даже и първото ми махна, само русев станах. Защото да. ви, какво ще ви кат, Алекс, Нагаля, нали? Няма, русев си само. Към добре, а, ще русев ще е ще... достатъчно, наистина. <съща> За какво <къпо> ти е? <съща> Абсолютно. Докато сега, The Redeemer, той, е... той вече си аз съм си го направил, аз съм си го измислял, съм си го изградил. И просто той е. Той е близко до мен си от една степен, защото той е а, герой, който е отдаден на Господ. И следователно, преди Господ като беше на моя страна, всичко ставаше окей. Okay. Но после като загубих а, титлата на TNT, тогава станах от God's Favorite Champion, защото бях любимия шампион на Господ тогава, тогава се наричах. Станах а, God's Forsaken Champion, забравения шампион да, на Господ. Да, да. И винаги моя... А, няма значение, че кой се бия винаги моя, моята история лична е с... Не с Господ, ами си измислен Господ, защото не мога аз да говоря такива неща за истинския Господ. А, и така, че съвсем много-много по-различни е героя и промотата са много по-различни, по който говоря и по... Всичко-всичко е по-различно. Стила, ми... Стила на боя си е същия, защото аз си ги млата, така или иначе. Но работата е като говориш а, с израженията, с промотата, там вече е нещата. И, и каква ти е каузата, за какво се биеш, нали? Да, е задачата, отново да повторя. Абсолютно, свърхзадачата. За какво се биеш сега като Миро? Еми сега за Господ? Да, преди си представлявал интересите на руската страна, да. сега за Господ. Да, минавам нивата. Е много любопитно, да. Така да. е, да. Но, а, но това си, аз така се чувствам и. Принесно, и затова от, така отвътре ми дойде този герой. И почнахме да го мислим така и така, така и така. И накрая се получи чудесно. Добре, да, много ми е интересно обаче. А, има ли път назад към върха? Защото наистина мачовете ти в Кечмания с Джонсина, с Грубаря М. в Саудитска Арабия, това са наистина неща, за които всеки чиста сигурност би мечтал. М. И можеш ли да се върнеш там? Бизнесът така ли е устроен да могат да възродят един такъв образ като Русев, независимо, че в момента няма Русев, има а, Миро. Ами, аз дори да се върна там, не бих бил Русев отдолу. Бих. Аз предпочитам героя, който съм в момента, на мен би допада много повече, отколкото един плосък, а, един никакъв си герой, който просто е някакъв националист. Това според мен е. Има си, нали, своя път, но този път вече е минал точно 20 секундно прекъсване на разговора с Миро. Пичове, ако това, което гледате ви харесва, направете така, аз да мога да ви върна още повече качество и още повече количество. Разбира се, как като цъкнете бутона subscribe или абонамент и отбележте една камбанка, за да може да гледате абсолютно моментално всяко нещо, което аз кача. Ударете ми, Рамо, борбата е обща. Мерси, продължаваме с епизода. Винаги съм мислил, че съм повече, отколкото просто един обикновен човек с един флаг. Много, много, много повече мога да дам, отколкото това нещо. Да. И затова моят герой в момента може да се разгърне много повече и в промотата, и в ринга, и навсякъде другаде. Да не е просто... То е ясно. Те търсят характерност. Търсят mm. достатъчно различаващи се герои, които mm. да сблъскат. Mm -hmm. Виждаш ли човека, който да прилича на твоите характеристики в момента в WWE? Тоест да, да го отличим като ясна конкуренция на това, което ти си. С конкуренция няма. Вреде, хубаво. Конкуренция, която ще биеш. Не? Спаринг, партньор, който ще неутрализираш. Не, има много интересни герои в двете компании. Аз даже в AEW имам толкова много хора, които още иска, искам да имам мачове с тях. И Имам още две години договор, така че надявам се да стане. А, но има много потенциали, много, много добри кичисти, бих казал въпреки че нови в WWE, които да съм, казал да съм видял и да съм казал, вау, той е бати пича, не съм виждал. Повече са от старата генерация, които аз съм бил със с тях в школата и дори и преди това. То новите малко са някакси не са на това ниво. Връщам назад, понеже не те питах за любимия ти матч. Извинявай, пропуснахме mm -hmm. го, да. Понеже аз казах моя 26-та острието срещу Мик Фоли. Моят матч, който съм гледал или който съм участвал? Няма значение. Скалата срещу Хоган. Кетчмани в Торонто. Най-големи мач на всички времена. Това е около 2000-та, предполагам. 2001-та мисля, че беше, да. Те се го давали по BTV. Аз съм бил на 8 и съм подскачал около телевизора. Това е... И, и, и особено като съм си говорил с Хоган да ми каже историята на мача и за всичко... Изобщо, това за мен е най-големият матч. нали, матча, като го гледаш, е един бих казал, нормален матч. Не е нещо да скача, да се трепа, да се... Обаче публиката по начина, по който реагира. Това, това прави нещо... Матчът го прави от тук до, до, небето. Защото те, те очакваха, нали, Хоган да е, да е лошия, всички ще го свиркват. Той като се появи цялата 90 000 човека на крака, станаха да му викат за него. И това всичко обърква. Защото ти си имал, може би, един план и сега изведнъж всичко се обръща. Защото тук имаш двама добри. А, е, тогава не, защото Роки излезе тогава, нали, скалата, а па той не го освиркаха. Стига бе, скалата а, беше освиркван. Мале! Целият, целият сценарий се въртна И тогава не можеш да направиш същия матч, който си имал някаква. И същия представя. финал. Да. Дори финала някакси може да го извъртиш, предполагам сега. Не знам, те си правят, какво си правят. Но става по-различни нещата. И не можеш да се наговориш, не можеш, защото 90 хиляди човека са там, отиваш и И те правиш, гледа, то няма, няма мимики, няма интонации, посочвания, няма. няма как. Няма. Много е, това за мен е... Уникално е. Това Та е такава магия, човек. Абсолютно, абсолютно. Да го гледаш и ти си длъжен да се разбираш с него само с някакво такова абсолютно. примигване или нещо. Всичко повече. е, ама това са двама уникални професионалисти и той Хоган е, ами, той е легенда, той е от 80-те, от 70-те години още. Така че него не му трябват много загрявки, той е всичко е. Живи е здрав ли е поне той? Да, даже скоро се кръсти на ново, б б баптайзнаха го ли там. Ага. Да, кръстиха се Димек. А, пак са ожени за, мисля, че за трети път мисля. Порави газар. Не, той е готин, той е много готин история, има. Той, и той не е такъв. Ти си мислиш, Хоган е бати на дути. Не, той си обикновен пич. Говорим си като пичове, да разказва истории за тук, за тук, за там. Изобщо, нали бях неговият отбор в Саудитска Арабия, бяхме. имаше един матч, 5 на 5, отбора на Хоган, защото отбора на Флер, и аз бях отбора на Хоган. Който ми избъдна и моите една от мечтите ми. Той те беше избрал, нали? Така, да, да, да позирам с него на сцената и всичко останало това за мен. Вика, ми сега да ме уволнат. няма значение. Аз моите мечта е И то така е стана две години по-късно. Човече, то реално познато, този човек е причина да имаш живота, който имаш по момента. Аз го видях него за първи път, една касета и казах. Това ще е. Това е човек толкова вдъхновяващо направо наистина да видиш нещо тук в касетките в пловди в деца <съм> вика сигурно си ходил по тия които вече ги няма не чак да кажа дискотеки филмотеки или как как си Ние, на, моите люди имаха видеотека видеотека точно така да имаха и глед... и тогава е израсна с много филми електронни игри много и всичко беше и Америка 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 и аз винаги съм имал тая мечта че ще отида в Америка да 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 Добре си продават културата, ти кажа наистина. Пропагандата е голяма. Пропагандата е голяма, аз като отидох имам чувство, че всичко вече го бях виждал във филми. Всичко беше точно така, както са yeah. ми го описвали, както съм го виждал по филми, включително с гадната храна. А, извинявам, а наистина, две седмици му свикнах. Какво едеш там? Ами аз си готвя сам. Зимам си кайма обикновено, но което е хубавото в Америка, нали тук. Е може да намериш много, така наречите, биопродукти. <съща> и което наистина не бих се усъмнил, че са. И гледам да си купувам все такива хубави а, телешко ям най-вече кайма, ориз, яйца, а, пилешко чат Е, такива неща ям. Не си купувам толкова отвънка. Има хора, които даже и до магазина не отиваш. Поръчвам си по интернет, те, те ги доставят и аз си готвя. Добре, де, това е време, което ти инвестираш в храна. Не е ли по-добре просто ти носят някакви кутии? Толкова много неща можеш да развиеш в себе си за това време. За 10 минути да ще си готвя? те да, да знам. Защото има... аз, примерно, не си готвя. Или е, си готвя е, е. много рядко. Е. Каймата за колко време? Става за 7 минути. На котлона да дадат 7 минути. В това време има продадени ориз в едни пакетчета който му късиш отгоре, минута и половина в микроволната и ти е готов. И моят обяд е готов. Огладнях сега, като ми <laughs> говориш това. Майка е направила му сака. Верно ли ви? Това ще имаме <laughs> <laughs> автор може би, защото имам проблем с аспиратора вкъщи и затова не си готвя, но това е една съвсем корено различна тема, която въобще не е, така попада в интересите на нашата аудитория. Аз съм Абсолютно убеден. А нещо друго, което иска да ти кажа за, за САЩ, освен храната и нали, за, за обществото, е наистина тези дистанции, този мащаб mm. на нещата. Успя ли да свикнеш бързо с него? Защото в първият момент си казах, тук е толкова неуютно. В Европа всичко ти е на, на, на две крачки. Го казвах mm. и на, на приятели, го казах в влога си от САЩ. Пишеш книжарница в центъра на София, ще излязат пет в рамките на 500 метра. Mm -hmm. Написах в Атланта, исках да си купя книга. Книжарница, първата беше на 5 км, другата на 10, другата на 15. И mm -hmm. е, това удобно ли ти е? Кога свикваш с това нещо? Много е гадно си е, откровенно. Ами свиква се да ти кажа. И аз, особено в Кечето, преди това бях таксиметро шофьор, преди това съм разнасял пици. Винаги. А... Преди това пък съм правил такива разрешителни за смяна на бойлери. Винаги моята работа е била с каране. И според мен Господ винаги ме е подготвил по този начин, защото като стигна в кеча, караш по 1000 мили на седмица. Това са 1600 км на седмица каране. Така че Просто се свиква и няма, и няма друг начин, няма друг избор. И вече ако не ти се кара толкова, си избираш щата, в който не ти трябва кола. Като Нью Йорк може да си, можеш да избереш, не ти трябва да. Има метро, има всичко. Докато в Лос анджелес не може. Трябва всичко да е с кола. В Атланта повече неща с кола. Зависиш кой щат си. Има и щати, в които не толкова се използва колата. Абсолютно, да. И това е, както казах, в Нью Йорк. Там даже хората избягват коли, но за страховката е скъпа, няма паркинг и просто не ти трябва, защото метрото ти е точно, знаеш къде го фаниш. Аз казах един пример за... Бяхме на Шеймас на сватбата. Един кетч Шеймас, мой приятел. Ти е един от най-добрите приятели, доколкото знам. Това е голяма работа. А, сватбата му беше на брига на Нью Джерси и гледаше от другата страна Манхатън. И можехме да фаним такси да отидем в Манхатън, което ще да отнеме час и 20 минути, или може да вземеш метрото, което ще отнеме 5. За същото нещо. Да. Просто няма смисъл от някои места с коли. Даже съм чел за Нью Йоркското метро, че мисля, че около 500 станции или 400 и нещо, 100% са го разширили. Не ми беше мечта да се кача. Не се бях качвал изобщо метро. Пък гледахме метро. Филми. Е, колко филми си гледал с метро? ние тук нямаме метро, аз не съм се качвал друг път. Ние сме като вас в голямата София. А, боже, да. ние да. нямаме и никога не се бях качвал. И ми беше мечта. И отидах и се качих за две спирки и ми стана голямо густо. <сък> Марашко, чисто! И слезнахме на... На, на това на World Trade Center, как се казва, на тези. Световния ту... търговец. А, така а, там и ти като следиш на това чудо, мато, то е такъв пот, един мол се отваря, то ти стане густо, ти може да оближиш пода. Не, ця вашето не го знам, София, как е. Стига бе, вашето все едно, аз съм го строил ли съм шефа на Метрополитен, <съкък> айде стига. Разхождал ли си в него, виждал ли си го? София ли? Качвал ли си се, да. Не съм. Ай ще ти разходя някой път, ще ти купя едно билет, че София е последното но... място, което бих живял. Съжалявам, Софианци. <сък> Много му харесвам смеха на този човек, просто като някакъв злодей. Е, аз съм си лош по душа. Не, не съм лош по душа. Такъв, по -образ. Ми е героя. Такъв ми е герой. Такъв ми Да, по образ. Виж, сега, трудно ми е и на мен, като варненец, нали, обаче, пък, в крайна сметка, м ако искам да драпам, това е мястото. Какво мога да направя? Не, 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 човек трябва. Ма това е, че светът е отворен, всичко е отворено, който не ти харесва. Тук отиваш там, гни харесва там, отиваш тук. Ако има свободни граници, защото има едно време в българската история, в която не отиваш тук и не отиваше там. И даже не можеш да и в София, защото има софийско жителство. Еми ето. Виж колко по-добри времена живеем. Ами, да, и аз така си го мисля, в същото време добрите времена, знаеш тази сентенция, че пък създават слаби личности, слаби мъже, и то целият свят така се върти. И примерно най-големия економически прогрес а, така, за 20 век е точно около Втората световна, защото наистина хората са искали много mm. да, така, да наделеят и са осъзнавали, че ако не натискат и не създават продукт и не работят, няма да го бъде нищо. И при нас е един хубав режим. А, много, много приятни момчета! Много приятни момчета! Айде да захващаме тази тема! Сега, сега няма, сме... Няма да я Да Дай малко. Дай малко, защото е важно. Защото трябва да си кажеш, ти като един толкова подкрепен и обичан българин, пък, какво знаеш ти за това особено време на българската история. Или какво? Какво ти е мнението, или какво чувстваш? Какво ти харесва, какво не ти харесва. Да кажем, че има и някои не лоши неща. конкретно за мен, това са българските филми. Може би с това ще изчерпя нещата, които ми харесват. малко не е малко да. А, ми какво да кажа? Аз не мога да си представя. Да знам. Какво ми харесва? Не знам. Какво... Аз не съм живял толкова много по комунизма. Нали? Аз съм 84-та година роден. А, но не мога да се представя някой да ми каже, че не мога да излезна от моята държава или да отида някъде. Или... Всички да сме наравно, никой да не може да направи нищо. Някакси този комунизъм никога не ми е правил. Никаква, никаква логика няма в това. И в, по начина по който идват и завзимат и почват да лъжат, да сменят историята с всичко останало, просто не е моето. Трябва да има свобода. Човек трябва да има свобода. Трябва да може да избираш. А, защото ако, няма, ако нямаш правилно избор, тогава е потискаща ситуация. И. А, не знам дали има нещо общо Аз на майка говорих. Слушах едно интервю на Петър Стоянов от коя година? А, от коя година? От миналата година. И казваше, а, че 97 година, когато хиперинфлацията е била, не, не говорим за комунизъм тук, тогава хората са нямали нищо, но са имали надежда за промяна. Докато сега хората имат всичко, ама нямат надежда. А преди им се струва, че в този комунизъм пак хората са нямали нищо и пак са нямали надежда. Какво са имали? Не знам се. Аз така ги виждам нещата. Ти да имаш един кър, да и някой дойде да ти го вземе и да кажеш, брат, ти работиш за мен без пари. Еми, това на кой му се струва окей? Okay? Не мога да го разбера това нещо и не мога да разбера хората, които ми леят за това нещо. И си го представям, ето ти, сега твой канал, сега да и ти го взимам и казвам, и брат, сори, това вече е нашия канал. Това, това не е вече е, това... е, да, <сък> това е, е нашия <сък> канал. И те, преди да ги взимаш, ми ги даваш на мен. Аз ще <сък> давам нищо. Ими, да, кой се съгласява с това? На кой му е окей? Okay? Или да отрепат всичката интелигенция? Кой е окей okay с това? Ето за Бели не говориха. Миналия ден имаше много хубаво. За последната оцелява жена от Бели не гледах. Почина. Да, почина, да. но даваха а, някакъв документален такъв. Не е документален, ми 10 минути отделиха на жената, което беше много хубаво да има такива, че тя отишла, че просто е нямало също мнение, те я е вкарат в белене и да, казвали, че отишва там да се взима вода, па те е стреляли по нея. Неправо не мога да повярвам колко зло може да има и хората си мислят, че ми, окей, okay. Защо трябва да сме като овце. Ни трябва да сме като овце. Всички мислим, всички имаме различни мисли, различни цели. Защо да не може да се ги избъдваме? И е важно да отбележим, че това, което казваш, не се отнася само за комунизма, за всякакъв вид диктатура. Да. да защото да, там няма тази хубава дума свобода. И ми направи страхотно впечатление, когато отидох в Вашингтон, в този National Mall, който е нали, парка за всички мемориали, от всички войни <сък> на, на щатите. И особено много ми направи а, впечатление един такъв, на който пише Freedom is not free. <сък> Просто свободата не е безплатна. <сък> и ние вземаме абсолютно за това, което можем да правим днес в реалностите, да можеш да отидеш в Европа, да си на 70-80 евро цена на полет, да отидеш да разгледаш Париж, и хората, да се върнеш. Да, сега пък като влезем и в Шенген, нали, това ще бъде толкова ли и дори няма да си показваш лична карта. И, и а си... те предпочитат 80 евро да ги дадат в петък вечерта. Да, това вече е една, един друг казус, нали? една друга тема. Но, но... но тогава е нямал, нямал, си възможност да излизаш и да виждаш. И знаеш, само това е. Нали? Така. Докато сега това казвам ти, както и ти казваш, хората трябва да излезнат и да видят, да преценят за себе си, така ли е, не е ли така. Ако някой нещо ти казва, провери го, истина ли е, не е ли истина. Не, те са толкова елементарни неща, които зависят от тебе си и от мен си. Нали? Всеки за себе си си преценя, както каза. За един прави силно, всеки сам си преценя. Но той до някъде е така. Трябва сам да си провериш нещата. Истина ли е? Не е ли? Иди виж, 80 евро е, 100 евро е. Колкото и да е минималната заплата стана 1000 лева. Аз работех 2003 година за 160 лева. Мале... На три смяни в завод. Първа, втора и нощна. Или първа междина. 18 си е... бил някъде или? На 18 години бях. 2003 година, като Да не би това ти е първата работа. Първата работа брат, нямам думи. Моята първа работа също е в завод. А, да. Какво правиш и ти? В хлебозавод. А, моите беше за вафли. <laughs> Не мога. <laughs> да. Ама ти колко взимаш? 160 селе? Боже, човек. Това е било 2011 и Чистих едни ни тарелки. Аз дори не съм приготвял тестото, но в последствие работих примерно един месец, взех около 300 лева и отидох да си купя някакви тениски с тия пари, и някакви дрехи, защото те първа ставах 12-ти клас. Mm -hmm. Така че, докато другите ходиха, между другото, на плаш, ми беше доста гадничко. Да търкам тарелки, ама пък. Така се учи човек. А, ама така се учи, да? И в същото време не можеш да вземеш парите за себе си. Трябва да помагаш на семейство, защото там живееш и то пари просто няма. И а сега заплатата минималната страна 1000 в София, четах, средната заплата 2000 песни, 2000 хората имат пари. Не е като да нямат. Сега, това е друг казус, който някакси ни обягва, защото ние обичаме да се самосъжаляваме. Лошото знаеш ли кое, ние сме просто на последно място сред богатите? Ако бяхме в Африка, според мен и самочувствието ни ще да ни е на много високо ниво. Просто в този съюз сме най-клети. И затова това ни допълва а, гадното усещане. Когато нещата се променят и почнат да наемат експерти за работата, които трябва да се свърши, не на Шуринайка му, Чичо му, му и Дядо му, тогава нещата могат да тръгнат много по-добре, според мен тогава имаш инициатива, имаш желание да учиш нещо, защото знаеш, че после може да се развиваш в тази професия. Не, ако не познаваш никой, ми сори, брат, това е положението и трябва да се фаниш където и да работиш за нищо. Ти си учил 4, 8, 10 години и накрая се фаниш за минималната работа, защото няма къде просто по твоята професия. Това е много гадно. И не мога да си представя а... то не, че не може да си го представя. То просто това е реалността. Това е реалността, за съжаление. И това трябва да се промени. Трябва е експерти хората, които разбират да правят за това, което са учили. Нещо друго, което ме... тук подкрепям напълно, но пък да ти кажа и мен какво ме притеснява, това е страхотният отлив на хора от държавата, демографската криза, хората просто не правят деца и чисто економически дори това има страшни последици и последствия. И аз не знам, примерно, като стана на 60, на 70, ще има ли хора в трудоспособна възраст, те да работят за моята пенсия. Между другото, така е устроена в момента пенсионната система. До голяма степен ти не работиш за себе си. Нали? Тези е, така, пенсионни, които ги вземат в момента, при... по-голямата част от тях отиват за хората, които сега вземат пенсия, а не в твоя собствен фонд. Mm -hmm. Който не знам докъде е логиката в него. И май искаха да направят някаква промяна, ама ще те изложи. Биде да и в Америка там на тези 401k, които са допълнителните пенсионни, които нали, те ги взимат и ги инвестират, обаче много от тези пари са изгубени, така че и те са много закъсали. Пенсионният фонд на всякъде... Сега не знам тук как е, знам за в Америка за полицаи и за такива неща, които се избират, която и да е от 20-те годишна и това получаваш до края на живота си. Сериозно? М е, ти си, ще избереш най-високо. Е, естествено, ще избереш най-високо. Ама това кой го плаща? Аз го плащам като дърнокопанец. Да. Кои са най-между другото така оценените професии в, в САЩ? Ти имам чувство, че военната такава и, и на полицаите май са в култ. Еми, като чуеш военните, дори като ти си бил на самолета, какво казват първо? А, милитари. Паднах. Направо не успях да повярвам. Да. Дори да отидеш на един баскетболен матч, футболен матч, ако има някой ветеран да стане, това защото те хора са били за свободата и те това го уважават да живот и здраве ще правя съдържание за българската армия скоро време така mm. мисля, че ще бъде доста доста полезно Защото... Остатък от нея. Моля. Остатък от армията. Ами, остатък, не остатък. Истината е, че трябва малко да възродим това усещане за армия. Да, то наистина не е окей. Нямаме почти нищо. Подводница вече нямаме. Тук 8 самолета ги говорим, нали? Колко години наред, mm -hmm. пък те още не са дошли, пък не знам си какво. Но, но истината е, че трябва. Обществото да развие някаква компетенция в тази посока. Mm -hmm. Дори да си запознат с това, което нямаш. Mm -hmm. Да знаеш горе-долу какво нямаш. Така, ама не зна... никой не знае какво е армията. Колко има, що има, колко са. Нищо никой не знае. А знаеш ли нещо любопитно? Понеже си говорих с воени на тази тема. 30% по-малко желаящи за постъпване в българската армия, защото основният проблем на армията, както финансов, той е и кадрови. Много малко хора искат да стават войници у нас. И 30% по-малко му би е имало за постъпване, по простата причина, че се изля страхотна дезинформация тук, mm -hmm. която се включваше в себе си тези подвеждащи послания, как български войници ще отидат на фронта в Украина. И това се тръбеше месеци наред, продължава може би да се тръби mm -hmm. от някои политически прослойки и така нататък няма такова нещо mm -hmm. няма как и да стане ама той министър излезне го каза ама кой го чува това е наистина истинска истинска последица и вследствие на, на, на тази дезинформация за която аз толкова време говоря в канала си но в Америка имаш а, нали знаеш като отидеш да станеш да запишеш те са на договори на годишни договори на каквото иде но знаеш че можеш да вземеш къща без лихва може да учиш безплатно, имаш всякакви такива а, бенефити, които можеш да възползваш тях. И, и отгоре на заплатата, отгоре, че да храна чудесно и всички такива неща. Докато тук не знам дали имаш някакви бенефити, нали, ако си военен или нямаш, но става просто, че винаги дори да не искаш да си станеш а, военен до живот, хората влизат, защото знаят, че изкарат 5 години, обаче ще имат безплатен колеж, ще вземат безплатна къща и след 5 години, 10 години си биш към шика. Никой не е казал, че трябва да останеш там заложително. И, и, по някак си начин ги привличаш. Нали? То това е цялата работа. Как да ги привличеш тези е хора? С какво може? Като ни идват, намери някакъв начин. Как да ги зарибиш? Така деца вика. Абсолютно. абсолютно. Ама, ма няма, и, и, то за всяка професия така, според мен. Ако нямаш такива кадри, ми пусни някакви такива бенефити. Ако ти дойдеш тук, запишеш, ще направим така и така, така. Ама никой не мисли проспекти... Не, никой. Никой е много силна дума. Хора, много хора не мислят проспективно така. Просто, каквото mm. е, това е. Чувал ли си за синдрома на милионера на 18? Не, ама си го представям. Представя си го, нали? Много български деца страдат от него. Много хора си мислят, че на 18 трябва да станат милионери, да са покорили света и така нататък. Има ли го това в САЩ? Отидах, бяхме ме поканали преди да дойде при няколко месеца, но откривам един а, магазин за часовници. И отивам, разглеждам, както и да е. По едно време идва е момче, Ама ти така и така, той ли си? Викам, аз това съм. Окей, okay, всичко. Викам, с какво, за... нали, какво правиш? Вика, аз продавам тук часовници. Ама, аз защото обичам да правя бързи пари. Викам, на колко години си? На 20 мисля, че каза нещо такова. И как ще ги правиш тези бързи пари? Еми от тук, ако има, ако има там, ако има там. <laughs> и аз викам, пич, бих ти дал един съвет. Използвай Викам, няма как да си милионер на 20. Освен ако не си изобретил нещо, не си направил Apple или нещо. Или не, не, си, не си инвестирал или там каквото и да е. Да. Каквото ли е да са такива работи? Няма как. Или мама и тати, ако не са те направили милионер. Използвай годините, за да разбереш какво искаш да правиш, какво обичаш да правиш. Следвай това, научи това и те парите автоматично ще дойдат после. Просто ти като обичаш нещо, което го правиш, няма как да ни дойдат пари. И, и, той така стои има гледа. Използвай годините между 20 или 30, между те 10 години да научиш, да станеш експерт в това, което искаш и което обичаш. После има цял живот, парите ще падат, ще чуеш какво да ги правиш. Не може от днес за утре да мислим да направим пари, пари, пари. И защото ставаш роб на парите. И тогава всичко в ти е пари, всичко виждаш долари и левове и така и така, и така. докато живота не е устроен само за пари. Господ ти го е дал, както казах, пак за Господ ще говоря. Потенциала, който е в теб, разгърни го, виж какво е. И после всичко ще се нареди. Не мисли за парите първо. Нямам какво да допълня по тази тема. Наистина, много, много добре го много добре го обобщи. Мисля си просто това, че наистина м имаме някаква префиксация. А, може би е защото никога не сме живяли в Наистина така общество с а, абсолютно финансова независимост и стабилност на всички членове и тук наистина да имаш средства е издигнато в култ и отново си спомням за, за да се аргументирам за нещо, което ми направи страхотно впечатление, когато отидох в Дания. 2016 година и гледат някакви жени човек, там е цяла култура, нали, да си караш колело, скандинавците са такива. Обаче, едни жени, които ма толкова привлекателни, тия виждаш абсолютно поддържана, направена, така с грижа за себе си, и карат някакво разбито колело и въобще не им прави впечатление. Това е нали просто някакво средство. Mm -hmm. Аз тук не мога да си представя, брат, половината български дами как се качат на колело, mm. па камо ли да, mm. да, то да е раздрънкано и камо ли те да стигнат от е, място е, А до място Б. И го казвам, защото е, даже съм имал някакви такива комуникации с някои жени, които ми казват е, да, Еди, кой си ми адреса, ще ме вземеш ли? И аз казвам, нали, Длъжен ли съм? и Да, така трябва. Това директно идва yeah. и то отново в тази посока, че ние сме вкопчени в тази идея за финансова доминация над останалите. Това е една много моя болна тема. А, то не е. Да, да, да почнем първо там. Жените чакат спасение тук. Стоят по баровете и чакат някой да ги спаси. Това съм забелязал. И в Русия, между другото. Еми, това всичко е копипейст. Да. Това, това е ясно. А, никой. Не, никой. Аз пак казвам никой. Не мога да кажа никой. Нямат амбицията да се развият себе си като професия, като хора. Все някой трябва да дойде да ги спаси. И после, да речем, идва Спасителя. <сък> Човекът е Хикс, Спасителя. И този човек Хикс, да кажем, че са жени за това. Спасено момиче. И после този човек е Хикс и фаща второ момиче, и трето момиче, и четвърто момиче. Жената Хикс го знае това. Обаче жената Хикс е спасена. Тя няма нищо без това. И тя си паща второ момче, трето момче и става содом и гомор накрая. В такова, в, в тако общество живеем. Аз ги виждам. Аз и за един месец го разбрах това. Говориш тук за българска почва. Да, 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 да. Говоря специално за България. За как нищо го разбра? друго. Като ги гледам, те са виждат всичките. Да. И се миксират и се чифтосват. Накрая ще окажат братовчери половината. Много е зле положението. Аз ти казвам, Сода ми говори, и затова всеки ден сега гледам историята на Сода ми говори, и чета и я гледам, да си потвърда нещата. И си абсолютно така. Всеки е без всеки. Може да кажа та дума? ти... ще ме сложи ми от делфинче отгоре. Ти баш си я каза. Нет, diga, да. И нямат никакви задръжки. Никакви, никой не го интересува. Всеки измисля, е справо. И не мога да го разбера това, ама това пак ти идва тук. Трябва да те са ти го говорили, си го казвали, ти си го игнорирал, игнорирал, игнорирал и той спира да ти го говори. И на теб не ти пречи, просто дали ще легнеш, тая, е ама тя жената чака вкъщи, той сляга стана, няма проблеми. Ами тук пък мога да се похваля човек, защото просто ме караш да се похваля така, директно да ти прелея темата в това, че аз също съм бил така. <нів> в 20-те си също бях <нів> така. Но след това усетих и осъзнах, че трябва да направя нещо, което да ме изкара от този модел на поведение. И е, направих сивен ретеншън, особено по време на Survivor. Mm -hmm. Плюс месеци преди това изкарах 5 месеца без да еякулирам. Mm -hmm. да. Така че тогава осъзнах, че аз съм в контрол на това нещо. И аз ще преценя кога искам и кога не искам. Mm -hmm. И никога от този момент нататък не съм бил роб на това. На тази слабост, mm -hmm. защото тази поход, това е даже смъртен грях. Mm -hmm. Поправи ако бъркам. Продължаваме нататък. Бъркам ли? <рък> не, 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 не мога да кажа нищо, че бъркаш. Не, не, кажи ми, защото. Не, не, не. Нали не Имаше някакви смъртни грехове гръх, за това. Похота не беше ли там? Тя. Похота? Да. Мисля, че има. Да не цитирам сега Библията, няма значение. Може да объркам нещо, а не искам да бъркам нищо. Така че продължава да казвам. Не ми е интересно. <сък> не, в смисъл това беше супер съществена промяна за мен. Човек че... трябва да контролира своите емоции, което е много важно. А това е част от емоцията, да не се подадеш просто на инстинкта да го направиш, защото е най-лесното. И то е също като да контролираш емоциите. Няма значение, ти може да ме псуваш, ти може да ме откъваш, ти може да ме но аз съм този, който контролирам как да реагирам. Така че. И то и по същия начин, знаеш, идват такива мисли или каквото и да е, но колкото повече контролираш те, биш, толкова по-силен ставаш. И това си го разбрал и си го видял. Те първа. Нямам търпение да разбера какво ще се случи след мен, след 2-3 или 4 месеца, защото искам да стискам зъби и... Ако мога да вкарам в моята диета от без алкохол, без захари, без кофеин и но no фаб, и направо човек ще превърти играта. Аз ти ще казвам, се действие супер бебета. Аз ще ревитирам. <съсъс> Със сигурност това. Ще бъда доста плодовит на Ама не е така защото. Пороците се предават. От поколение на поколение, винаги е така. И трябва да има един човек, който да каже стоп! Ако баща ти или майка ти преди това са имали, то, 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 то ген, то ти е вродено в тебе и го придава на теб и ти по-лесно се поддаваш това и после надолу, по-надолу, докато един като спре и после нещата се причистват и причистват. И грехът генерално е прогресивен, винаги отива така в една фуния надолу. Ние винаги сме грешни, няма значение, каквото и да стане, ти си роден и, и си грешник. Ти само, защото си са родил си грешник, Еми... доколкото знам по тълкованията. Ако имаш, а който и закон да нарушиш от десете, си грешник. Дори да си помислиш някои от нещата, си грешник. Така че, което означава, че просто не трябва да приемем Исус като нашия спасител и това е единствения начин, който да имаш живот след смъртта. Абе, аз почвам да си мисля дали аз да не зова тази своя вселена като, като Бог или като Исус. И то си има име. Ти си третия човек, който така е, с такива разсъждения, нали, говори е, говоря на толкова дълъг, откровен подкаст, разговор, че не знам, трябва... А, аз започвам наистина да... То с някакси... интерес. Да да, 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 ми става все по-любопитна тая част. Лошото е, че съм видял и другите образци. Особено... А, нали, нали ме разбираш какво ja, казвам? Da, da. Тези, които... Хората, които ходят на църква на попразниците, излизат от паркинга и О, no, не само това. Тези, които капитализират това нещо. Тези, които го имат за... Нали знаеш, просто за облик, за да, да, да са готини. Ама ти не можеш да се влияеш от това нещо. Така е, така е, но някакси... Защото насякъде ги има грешници. Идеята за Бог ми е опорочена от тези образи в обществото. Трябва да имаш твоя личен опит с него, твой, личен път. Не да гледай другите. Защото всеки не пътя през Господ, чрез Господ е различен. Не може да е един и същи. Твоя с моя, с неговия. Трябва да извървиш своя път. Така че не дай гледай другите. Просто върви по твоя път. Ще се постарая. Да, то, то ще дойде в някакъв момент, предполагам. Ще бъде неудържимо, нали? Ще си тръгна по... Колкото повече се интересуваш, толкова повече дойде. То колкото повече четеш, толкова повече някои неща ще се обяснат. Някой отначало може да не разбираш нищо, но евентуално те почват да се разчистват. Той е сега четеш някакъв друг език и се чудиш за какво става въпрос, за какво говори. Ма след няколко пъти, като опишеш още а, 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 и после намираш съвсем по-различен смисъл в какво става. този ред на мисли, аз съм си намислил да си поканя тука... не, тук. Не толкова вас, в канала ми <сълт> по принцип. <сълт> е, вам, <нам. сълт> Имам някои български mm -hmm. такъв, или главния мюфтия. Mm -hmm. Защото искам най-малкото да направя информиран избор. Сега ако ще тръгвам в тази посока, пък да знам какво се предлага на пазара, да видя, какво има Исляма, да видя, какво има будизма, какво има юдаизма. Mm -hmm. Ето, например, знам, че в Исляма раят е физически. Тоест. Дано да не да ни кажа някоя глупост, това не знам no, no. къде го бях а, чел. Но наистина там ти се е, така обещават 33 девици, когато отидеш в Рай, че ти си отплати кръв и нещо такова. Идеята за Рай в християнството не е такава. Нали? Представи си 33 девици, колко зоре това. Може, питаме Точно. ергена. Тоест <съпългава> -е, 33, нали само на една на остава. 26ка. Не съм го гледал това шоу, но ще го почна. Човек. От сезон едно. Аз реагирах с баща ми на това нещо. Наистина, аз не успях да повярвам в първи момент. Мислех, че са 12 някъде. Не човек. 26 жени. Той е, пич... Той е като някакъв биг за разплод явно в тая вила там. Так, голяма вила, 26 стаи. Да. те спът заедно в една стая. А, еми, това е така въпрос на тълкование. Ама не, той виж, като повидиш от назад библията, като прочетеш и Кинг а... Соломон, и той е имал 700, не, 400 жени, 700 такива, които са само за. Така че и там има такива неща. Но това не означава, че това е рая. Не, това не искам да кажа. Не кажа, и, че това, това, това е християнство. Това, и това е християнство. Това, което го е направил, той не е, нали, хубаво. Но. Разгледай. Разгледай да видиш, щом девиците сте интересни. Не, нямам някаква префиксация нали, към нещо подобно. Като казах, реалити, uh, hmm. ти не си ли получавал покани за нещо подобно? И не си ли се изживявал В Америка то то вас. А, вярно, това беше нещо като. И правихме сватбата, снимахме тук в България, и в Малибу, в Калифорния снимахме. Какво представляваше реалити? -то? Ами, то е за живота на кичиските. Там пет момичета бяха избрали, а жена ми Сиджай беше една от тях. И аз покрай нея. И ми даваха живота как различни неща, я за деца, я за най-различни проблеми. Но когато да е време за сватбата, аз това исках най-много да направя на сватба в България, за да може да покажем нашите хубави традиции. Гръмнали ли рейтинга, между другото, там? Е, ми, как да не гръмни? Те американци бяха много очаровани, къде доха. Къде затворихме улиците, почнахме да танцуваме. До ден днешен говорят. Как така? Колите стоят и гледат. И така. Гърмяли с пистолет. Не, не, не. не. ние не сме хайдути. А, да, да, да. знам който не се казва. Не, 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 не сме гърмяли, но всякакви традиции имаше. Се беше хубаво. На всички много им хареса. Бяха много очаровани от България. Кърти ли врата? Кръти ли врата? Не. А, тропах, тропах, още пари, още пари. И фърлях там долари, лево, вини, аз не знам какво помна. Абе всичко изкарахме. И то а, ние в седмия етаж тогава в Полдив И кой са сансьора няма. И те бяха 100 човека. Кой с камера, кой без камера, кой приятел. И всички нагоре, ние на седмия етаж, Те долу до четвъртия етаж, всички се наредили догоре. É, пълно шоу. Беше много интересно. Много е чисти и дойдоха, доколкото. О, знам. да, да, да. Кой дойде в Пловдив? Найоми дойде, мъжи Джимми Усо дойде, а, Наталия дойде. Е, тя не ги знам. А, кой още дойде? Към нещо скалата се е изтъпанил а, в Кичук Париж. Или? Не съм му платили до там, пък аз Кичук работа нямам. А, да, да, да. Само това знам като квартал, защото за това го споменах, да изглеждам компетентен. Еми малкия Париж. Малкия Париж, сигурно от там. <laughs> да, да. И добре, това реалити как се разви? Смисъл, просто епизод с ваша сватба, така ли? Ами да, Те, нали, да следват живота там на различни а, звезди, да кажа на различни кечиски и от време на време прехвърлят тук, тук историята, тук историята, тук историята. И нашия период, като го даваха, беше нашата сватба. Нищо не е било някаква с цел нещо, просто да. случки от живота на пътя на кечиските или какви си говорят глупости, всякакви такива просто нормално реалити шоу, не знам как да го обясня. Човек, ти се прибери само за малко в България, тук ще те разчекнат, ще mm. те въртят на по какви ли не места. Еми, не съм ходил по реалити, ама нали ходих по Цитерилис, на Слави съм ходил, не е, такива да, неща. Да, да. А, които особено за Слави на мен преди ми беше голяма мечта нали, да, да бъда Ех, в неговото предаване. Всеки. Всеки го е искал. А, сега, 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 съм му изтрил музиката от моя телефон. А, еми да, аз те разбирам за това действие, между другото. Да, и аз така. И аз така и те разбирам. Напълно. И хората ми гледат, ми що? Еми е така. Не е така. И аз съм така, брат. Замислете се. А в гимназията съм бил ей така. А, ми как. Ей така, човек. аз го и пели сме, пели сме, ревали. Всичките песни, как? Сега вече не може. Даже бях на Софи Марина преди две седмици тук в едно заведение и тя налива една песен с Слави. И тя почна да пе и аз. <съща> Ей, това е да кенсилниш човек. <съща> аз, аз не казвам хората да го направят. Аз искам да направя моя избор. Така че... То не ми се ослажда и на мен трябва да ти кажа. Наистина. <съща> Той не ми отвътре. Път. Да, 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 разбира се. Разбира и аз съм но... избрал каква музика да слушам. И е, неговата не е една от тях.

Ама не, не този Слави Триф, но и предния, ето само говориш и смешни неща. Само Господ, че... Ей, хво, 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 <сълт> дека, какво, трябва <сълт> да кажа? Гледаш ли? Гледаш ли вече проми тук? Ето. Само Господ знае, исках да довърша. Квото такова. Какво не си знам, намислил? Не знам дали Телевизионен формат ще ми достави такова удоволствие, Върто. Защото в момента имам уникален шанс да си говоря с теб, независимо, че има камери. Никой mm. не ми е написал какво те питам, кога те питам и как да те разсмея или каква смешка да стане нещо тук да изценираме. Mm -hmm. И е много по-ценно. Така е. И много вярвам в интернет. Много вярвам и в YouTube. И вярвам, че това е новата реалност, в която ще живеем. И Тя... тук ще са тези шоу. на телевизия в Америка умира. Той да, и тук ще дойде. Да. Всичко е на платени апове и на всичко останало. Кабъл телевизия гледат повечето баби и дяровци. Поне при нас. а за тук е друго, защото всеки гледа едно, две и три. И ти имаш много uh, хубав поглед над нещата. Искам да те питам дали е така. Дали това, което се случи в САЩ, се случва тук отново, примерно с две-три години закъснение? Аз имам такова наблюдение, затова те питам. Uh, някакви конкретни примери? Тенденции. Тенденции в... Uh, Навиците, ако ще е в платформи mm. в създаване на съдържание Поне аз при мен виждам това. Ами не знам. А... Това са те джуки не знам, не, не идва от Америка. Оф, това откъде дойде. Надявам се да ни тръгне на другаде, надявам се да си остане само тук. Ай в Сърбия така, между другото. Така ли? И в Русия. А, и да, в Украина. Бе. Да, да. Еми, наши си е. Това не е, не е западно, така, много западно. И, и аз това се чура, нали? Сега, както казах, Софи Марино, където е съм ходил, 90% в това заведение жените имат. И то не дали малко. А... Да, да, а, а, придобря се маджата, съгласен да. съм. И не мога да го разбера защо. Защо такива красиви жени правят такива неща и си мисля, че трябва да стане това нещо да се. Са... Да, да влезам в тренда ли не знам, не мога да го разбера. Това не е от там, както казах, надявам се да ни дойде от там. А, не знам за какви други нещо да закъсняваме с много. Според мен закъсняваме с повече от една-две години. Сколко? Еми, то зависи, зависи според мен от тренда и зависи много от хората. Не мога да кажа точно, но някои неща. Не знам, искам... Мани те, искам хубави неща да дойдат. Дори за късне след 5 години, важното е да дойдат. Не е важното кога, важното е да се случат. Дори е лека полека. да е лека полека. Но да са хубави На неща. първо място правова държава, ако може. То оттам се тръгва. <laughs> На първо място някой трябва да спазва кой е добрия и кой е лошия. Докато сега, доколкото четем и гледаме новините, те са всички са смесили. Да, реалността е такава и въпреки това имам чувство, че това е малко по-добре от това да няма нищо, както беше време на две години. Така е, но както казах, хората като нямат страх от нищо, нищо не ги спира. Те могат да си правят каквото искат и са го правили с години. И това е много лошо и което сега не знам аз за Америка, дали насякъде е така, но не съм виждал такива неща, каквито ги гледаме тук. А, там закони си има, се спазват. Uh, и, и, хората ги е страх. Страх ги е да си пътат данът, трябва да си данът на време, няма такива. Uh, знаеш полицайка дори как да се държиш, как да не се държиш, uh, уважение, всичко си. Защото може да загазиш наистина и не е да се обадиш на мама и на тати 200 леа, 300 лева. Няма такива работа. Там ми направи страхотно впечатление. Когато исках да спра на едно място, което дори не беше за инвалиди, то mm -hmm. беше просто място за инвалиди от страни, на това място имаше по 3-4 метра, без да преувеличавам прекъсната линия, исках да си оставя скутера във Флорида mm -hmm. и отивам на охраната на този паркинг, той ще си платя и аз вика може ли тук, няма друга на място и той вика няма как. 250 долара глоба. Mm -hmm. И в същото време аз виждам, То че... се го пише на табелката. Да, ма то има как смисъл. Аз ще го оставя инвалида, после може да излезе да легне, да се превърти. Има супер много място mm -hmm. за него. И въпреки това не мога. Не може. А тук няма децата с колички да минат. Майките ги гледам. Трябва я на бордюра, я на улицата, я пак отгоре, я пак отдолу. Баща ми има проблем с ставата, а, ходи с, или с бастунчи, или с там с някакви неща. човека не може в един магазин да отиде. Нали, тук джамбо отиде. Знаеш ли от го джамбо? Е един такъв голям Естествено. магазин. Не знам, може да е ползиски феномен. А, няма човека как да се разходи, нали в Америка като тириш има и колички и сядаш и си разглеждаш с една нормална електрическа количка абсолютно, и това ми направи впечатление много голямо, точно за инвалидите и как, нали хората с двигателни проблеми да. Да. А, как са така на... абе те са направо на почет честно, в смисъл а, а, ма не е лесно. те разбират, че не е лесно да си човек с увреди и место да ти помогнат, да ти направят Мащото и те печелят. Ако един човек такъв знае, че в този магазин има е, количка... Естествено, че отиде там, че му е по-лесно. Да, а да. една количка струва 300 лева или 500 лева, колкото и да струва, няма значение. Дори пилота човек на полета между Атланта и Флорида каза накрая, преди да слезем и сега, ако има някой инвалид тук, кажете на стюардеста да осигурят помощ. Mm -hmm. Това в България никога не съм го чувал. Дори да не си, да си го резервирал преди това, дори може да кажеш на стюардеста, така е така, веднага ще се обади, че дойде, ще го донесат. Никога не е проблем. Има един хубав лав, че аз много често си го повтарям. За величието на големите хора можем да съдим по отношението им към малките. Mm. И много ми се ще да започнем да третираме тези хора поравно. И не конкретно само тези. А просто да започнем да се отнасяме, особено в нашата държава, еднакво и с бедния, и с богатия. Всички mm -mm. Тук... сме равни. Да, ама защо издигаме в култ някакви. Абсолютни олигофрени само защото имат някакви финансови способности и им се кланяме буквално и преносно. Ами, лошото е, защото тези хора, които се кланят и те могат да бъдат това, но просто не го правят. Не знам защо не го правят. Имат потенциал, имат, имат развитие. Всички могат да си купат всякакви коли, но те избират да не правят нищо, да работят два дена и два дена да почиват да ни учат нищо, да ни взимат допълнително някакви работи или да гледат на някъде, къде има нещо по-добро да се развиваш. А Просто ти се знаеш, аз взимам толкова пари, два дена ще почивам, два дена ще работя, аз съм си окей. Okay. И в същото време ще огледа он и ще каже, е, ма то продава наркотици, он е проститутки, да, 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 Докато има хора, които си варат хляба с честен труд. Но това тук някакси като е сега аз излезна сена, кой излезна с една някаква хубава кое, знаеш как, о, то, виж го, голям с такова, то ги би, то ги такова, то ги онакова, винаги ще му наридат. Пак същото време е приутил някакъв нещастен влогър да му снима в хола. <ривът> да, да <т>. му <ривът> размести хола. <ривът> да, му си влезе с цялата техника. За nee, Не, всички сме радни, равни, всички сме равни. Da. Абсолютно всички хора пред Господ сме радни, Той като на не вижда с какво си облекан, той ти вижда сърцето. И като ти е чисто сърцето и продължаваш напред в твоите мечти, няма какво да спре еми Миро, явно си видял някаква чистота в мен, за да ме поканиш наистина отново ти благодаря за този супер, супер прекрасен разговор, за мен беше абсолютно удоволствие, спазихме абсолютно всички правила, между другото на подкаста, да се прекъсваме малко, mm. да има и някакви паузи на замислене mm. защото те са най-ценните и най-хубавите и за първи път в един такъв дълъг разговор, видях как те се случват абсолютно спонтанно и съм убеден, че ти си един прекрасен, сценичен партньор за твоите кичисти, съотборници и така нататък. И вече последно искам преди да заключа да те питам за най-хубавия въпрос. А, да, да ти задам най-хубавия въпрос за бъдещите творчески планове. Искам много да разбера. Наистина ли искаш? Не, а, просто с две думи. Наистина да кажеш от тук на какво ще си останеш в AEW. Ще искаш да влезеш в WWE Нека да мислим за по-напред. А? Нека да мислим за след кеч кариерата. О, тук ще имаме ли новина? Чакай, че не Ходих преди две седмици на гости на едни деца в село Първенец, там по-нагоре. Ме поканиха да им говоря и аз естествено си говоря както си говоря. И а, им задарах задача да направят вижен борт. Правя си ги, много са полезни. Много са полезни. И, и го направиха и се върнах седмица по-късно да го прочетем, да го видим всичко какво е. И те бяха много очудени, много че съм се върнал чак. Викам как, аз съм казал както и да, няма значение. И те му питаха същото. Какво ще правя след кеча? Имам ли някакви мечти? И аз казах да. Да стана кмет на повдив. И е, ние имаме новина, според мен. И защо? Защото искам да покажа, че както казах, аз винаги си го говоря с чисто сърце и в името на Господ, като знаеш, че Господ гледа всяка твоя крачка, ти няма как да си позволиш да направиш нещо от тук или някой да извъртиш или някой. Аз идвам с чисто сърце да направя всичко от себе си за хората. В името на Господ и да прославя Неговото име. Ти ще ги пръснеш, прато. Това е моята следващо, но при... и в същото време мога да имаш школа за кеч, но това е, нали, между другото. Няма как да не се сетя за Шварценегер просто няма как да не го спомена. Човек е дал пример, защо да не го следваме? И уникалната му поредица в Netflix, сигурно си я гледа. Да, Трите епизода. Той е пича постигнал толкова много във yeah. всяко поприще, в което е влязал. Може би преди единствено да станеш кмет на Пловдив, а, нали, той така се започва с Мистер Олимпия, да кажем, че ти започваш с кетчуп, ми и малко през киното бе. Снимай yeah, малко. Филма в... излезе тази, тази, тази година. Кой, а кой е филм? Еми, сега не знам, ако му сменят името, казва се Guns Up с Кевин, Кевин, Джеймс. Добре, в смисъл там си централна роля или как? Ами пак съм лоши и се младим. <съща> Това е хубаво начало нали, на твоята кариера. Но, ма... Аз предпочитам, не че предпочитам, ако ако стане, стане. Аз а, учил съм актьорско майсторство, имал съм още няколко така участия. Имах сериал преди две години. Сериал, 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 шоу, както и да е. В пилотния епизод бях аз лошия, естествено, Руснак. <laughs> а, така че съм минал по това, но аз не си, нали, не гледам, трябва да мина през това, за да бъда като е, това да бъда като е. Просто както го усета и имам чувство, че мога да помогна ам, много повече тук, отколкото в някаква си холивудска кариера. Абсолютно си прав. И напълно те подкрепям и ще стана, ще си сменя местожителството от Софийско, ще стане Пловдивско и с кеф ще отида в фурната човек и ще си пусна гласа, без дори да ми го купуваш. Ти вече го купи. нали? Аз разбирам, че ти просто вече си в кампания. То за това е цялата работа. Ако така искаш да го видиш, така го гледай. Аз просто казвам, че ти ме пита за бъдещите кворци. Не, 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 не е, прекрасно е, че го каза. Прекрасно е. Това е наистина Uh, вярвам, човек, че, че това ти е правилната посока, просто защото такива хора трябва да, да действат в тази посока. Не, не искам да, да пускам епитетите, които ми бяха на, да. на езика за някои сегашни изпълнители на тази професия. Кога обаче мислиш да. Uh, преустановиш кеча. В момента си на 38, според теб тялото ти до кога ще отговаря така на очакванията? Ами, бих казал, то договор мога да го изкарам, после още, още един и тогава вече мислям за напред. Не ти ли си искал обаче пак да, да направиш нещо подобно като това с танка? Наистина... Аз не съм казал, че е отписано, всичко е възможно. А, но въпросът е аз какво искам е да направя, така да го кажем. Не въпрос е въпросът дали е възможно, въпросът е аз какво искам е да направя защото аз съм, аз контролирам нещата. Абсолютно е така. Но искаш ли обратно в W? Не, в смисъл, Господ контролира нещата, аз просто следвам. Това исках да ти кажа. Просто изпълняваш, да. Да. Ти си напълно работно така, време. Че, абсолютно. Той където му закара, аз там отивам, защото Добре. съм му се уверил, че това е правилния път. Осигуровки той ти плаща. Абсолютно. Всичко е наред. Парите Но... отново са всичко. Отново, WWE или AEW? Кажи бе, брат. Кажи, кое ти казва сърцето или на къде води Кажи да ти господ? кажа като има още две години договор с AEW. Ако ти кажа другите, по на хока те. Ако кажеш така, ще на хока другите. Ти не разбират български, бе. Кой гледа канала Чефо? Е, он ще ги привежда. не, <сък> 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 не, Това не, ще не. е много сладко, ако гледа някой острието или Биг Шоу, нали? <сък> острието <сък> ще имаме матч до година или та година с него. О, верно. Супер. Е, Ние се той... разбираме много и много се карим един на друг. Така ли? <сък> Че сладко. Добре, да, ама ти си лош и той е лош. Той не е лош. Той не беше ли лош по едно време? Е, те винаги са вършат. Те се менка, да. Да, да, да. Е, сега е един от най-добрите. Да, да, той си е абсолютно... Но той е легенда, аз имам е много голямо уважение за него и ще стане невероятен матч. О, нямам търпение. Аз също. Имате ли, с това завършвам, а, скоро според теб матчове в Европа? Имахме миналото година на Уембли Стадиона, а, септември месец, мисля, мисля, че беше, и година пак. Беше продаден, 80 000 човека, разпродаден целият. Беше много интересно. На коя дата е тази година? Септември, някой по средата на септември, мисля, че беше. Човек задължително искам да оповестиш в профилите си кога, т.е. кога е мача, mm -hmm. със сигурност, смисъл шоуто, и дали ще участваш в него. Има огромна вероятност да вземеш участие, нали? Впредното предното взех участие с един хопс там, се набихме от началото малко. То, то, ушки им, аз сам си го направих. В да. смисъл тема, извикаха и стана така, че няма да я матч и аз малко им се... Са... <laughs> и направихме така, написахме, подписвахме един договор с това, дето ще се би, евентуално да, следващото припред. Да, да. И се сбихме набързо. Аха. Не беше матч, но пак беше добро участие и не, бих, не, исках да изпускам просто така голяма възможност, толкова много хора. Тия неща зад колистите деца се случват най-често. Еми, то всякакви неща се случват зад кулисите, но аз толкова път съм бил при толкова хора за първи път, не бих из, изтървал шанса да се появя. 80 хиляди, е направо. В Далас бяха 113. С танка? Не, следващата. А танка колко бяха? А, на 25 август тази година. Подсказват ми от студиото. <laughs> Ти дори не си знаеш датите Е, ми откъде не знам, те са минат. <laughs> Дай да оправим рамото и вече всичко ще е наред. Рамото ще оправя. лека. Последни думи, че тук вече те изтързах и сигурно искаш да ядеш мусака. О, да. И мама ми прави много хубава мусака, само с много малко картофи. О, човек. Не се като тия много... дето продават по столовете, са само картофи. По-български. <laughs> Майка знае по -български. как да ме храни. Да съм голям. Усмехни се на тази камера, кажи две мъдри слова и да затварям. Uh... Две, само две? Може и три. Разбрахме, че е хубаво да вярваме в Бог, да бъде нещо друго, защото <правиш> знам... знам, че ти беше на езика. Ами, Дай, а, за децата. Децата просто. Не знам колко деца ти гледат канала. Все по-малко. <с>, с такива с хора. С мен? <с> може би ще вдигнем бройката. Кой е здрав човек гледа кеч? да?. Дали? Ми, какво да ви кажете? Да имат повече вяра, това бих казал. Не знам, как друг начин да го кажа. Без вяра не става. Всичко друго е тъпкане на едно място и лутане в тъмното, докато светлината около нас и просто трябва да поем пътя и да се изберем. Да изберем днеска, както е казано в Библията. На кой ще служиш? На кой ще служиш? Избираш Господ... Или дявола. Точка. Нямам какво да допълня. Даже бих казал, че не искам да допълням каквото идея и няма да ви кажа да се абонирате за моя канал и да сложите камбанката. Това няма да го кажа, защото ще разваля този перфектен финал. Благодаря ви, че останахте до края на нашия разговор. Беше удоволствие за мен. Надявам се и за домакина. Ще разбера след като спра камерите. И аз рада чиста. Офмани, че тук има да разместваме. Аз съм Чефо, това е каналът ми, Чефо. Смисъл има. Чао!